10. Светът във война. През първите години на 20 век банкерите и индустриалците от братството разширявали контрола си над световната финансова система. Две имена били особено известни – на Рокфелер и Ротшилд. Рокфелер са едно от най-прочутите американски семейства. Те станали известни след като Джон Дейвидсън Рокфелер и брат му Уилям натрупали състояние от предизвикващата многобройни спорове компания Standard Oil с нейната мрежа от финансови машинации, които никой не можел да проумее. Внукът на Дъжа, Д. Рокфелер, Нелсън, станал вице-президент на САЩ и играл водеща роля зад кулисите в американската политика. Ротшилд са европейска банкова династия, чието начало положил Майер Амшел Ротшилд, роден в Германия през 1744 година. Името идва от червения рад, щит върху къщата в едно гето, където някога живели предците на Майер. Към 1820 година империята на Ротшилд имала клонове в Лондон, Париж, Виена и Неапол. Те извлекли огромни печалби от Наполеоновите войни и Френската революция от 1792 до 1815 година и оказали значително влияние върху хода на европейската история. Те инвестирали в железници, добив на каменни въглища и в други индустриални сфери. Ротшилд са добре известни с ентусиазираната си подкрепа на франкмасонството. Майер Амшел Ротшилд обобщава подхода на банкерите от братството и на елита от Илюминати, когато казва: «Дайте ми контрол над националната валута и не ме е грижа кой прави законите». Империите на Рокфелер и Ротшилд ще стоят на видно място в историята от тук нататък, но искам дебело да подчертая, че ще изтъквам отделни хора и начина, по който са се използвали империите. Не искам да внушавам, че всеки на име Рокфелер или Ротшилд е замесен. Повечето от тях също не са знаели какво става. В центъра на зараждащата се империя на банковия и индустриален елит била кръглата маса. Напълно е възможно тя да е била създадена с най-добри намерения от един англичанин, Сесил Родс, на чието име е кръстена Родезия, преди да извоюва независимостта си. Подкрепен от империята на Ротшилд, той натрупал колосално състояние, като експлоатирал диамантените запаси и ресурси в Южна Африка. Родс често изразявал желание да спре войните, като се създаде едно световно правителство, съсредоточено в Великобритания, което да може да се намесва в споровете, преди да станат ожесточени. През 1891 година той основал своята сега опозорена кръгла маса, която очевидно била вдъхновена от разказите за крал Артур. Тя се основавала на принципите на братството, с тайни ритуали, вътрешни и външни кръгове и многобройни атрибути от други такива организации. Сред поддръжниците на кръглата маса били лорд Ротшилд, глава на империята на Ротшилд в Англия, и един друг английски банкер, Алфред Е. Милнър. Но чак след смъртта на Родс едно през 1902 година бил извършен големият обрат и илюминатите в класически стил ограбили творението му. Международните банкери на братството започнали да предоставят на кръглата маса значителна финансова помощ и сред тези банкери бил Рокфелер. Кръглата маса била използвана за координиране на действията на централните банки и на банкерите на братството по целия свят, за да се засилва непрекъснато влиянието им върху правителствата. Масата създала други разклонения, които да подпомагат, а също така и да прикриват нейните дейности. Адам Вайсхаупт, немски професор, който основал известен клон на илюминатите през 1776 година, казва: «Голямата сила на нашия орден лежи в неговата потайност. Нека той никога не излиза наяве с истинското си име, а винаги да се прикрива зад някой друг с друго занимание». Тези организации, паравани, включвали Съвета за международни отношения в САЩ, а в Британската империя – Кралският институт на външните работи. И двете били създадени с цел да направляват външната политика на правителствата така, че да отговаря на амбициите на братството. Дейвид Рокфелер бил председател на Съвета за международни отношения в продължение на много години. Днес негови хора и политици са инфилтрирани в цялото американско правителство. Елитът от илюминати на братството започнал да прониква в университетите и медиите и сега присъства навсякъде. То със сигурност контролира медиите. Доктор Карл Куиглипи. Едно, Сесил Родс завещал огромни парични суми на Оксфордския университет за откриването на стипендии Родс за чуждестранни студенти и за популяризиране на вярата му в едно световно правителство. Най-известният стипендиант на Родс днес е Бил Клинтън. Б.А. Ще за този период. През 20 век се разрасна една структура на властта между Лондон и Нью-Йорк, която проникна дълбоко в живота на университетите, в пресата и във външната политика. В Англия център бе групата около кръглата маса, докато в САЩ това беше Дъжа, Морган и компания или неговите местни филиали в Бостън, Филаделфия и Кливланд. Целта на банковата и политическа мрежа на братството била да създаде световна финансова система, в която централните банки и други частни интереси в банковото дело да работят заедно.
те ще ли да координират действията си, за да контролират правителствата и икономиките, като създават оживления и банкрути, манипулират валутните курсове и подкупват политици с добре платени постове в финансовия свят? Всеки път, когато си купите вестник, можете да се натъкнете на тези неща, които стават всеки ден. Центърът на тази банкова мрежа трябвало да бъде Банката за международни разплащания в Базел, Швейцария. Значителна част от манипулирането на света се координира от Швейцария, затова няма нищо мистериозно в факта, че тази страна никога не е била нападана по време на войните, организирани от братството. За швейцарския неутралитет в защита на активите и интересите на братството. Изумителната цел на този банков картел била създаването на ситуация, при която правителствата дотолкова да са задлъжнели към тях, че да трябва да изпълняват исканията на банкерите. Подобно на овце, поведени към кланницата, правителствата по целия свят се хванали на въдицата или чрез каналите на братството съдействали за създаването му, а САЩ повече от всички други. Идеята за централна банка, измисляща пари, които не съществуват, от дълго време се оспорва в Америка. Двама от нейните бащи-основатели, Томас Джеферсън и Джеймс Е. Мадисън, искали тази банка да бъде под контрола на правителството. Те прозрели опасностите, които криела всяка друга система. Но един друг човек, Александър Хамилтън, бил твърдо решил да създаде централна банка в частни ръце. За негови поддръжници се смятали Английската банка и Ротшилд. Към 1786 година САЩ потънали в първата си позначима икономическа депресия, причинена от даването на заеми от банките, които правили пари от нищото и водели политика, подчинена на собствените им интереси, включително и собствената банка на Хамилтън в Нью-Йорк. Населението било облужено с тежки данъци, за да се изплатят лихвите по банковите заеми на федералното правителство и държавните власти. Фермери били разорявани от банките. Капитан Даниел Шейс повел 2000 отчаяни фермери, които завзели няколко града в Масачузетс, най-известният от които е Уорчестър. Те искали да се сложи край на корисното банково дело, но въстанието на Шейс, както е наречено, било потушено. Когато Джордж Вашингтон станал президент през 1789 година, той назначил Хамилтън за министър на финансите. Две години по-късно Хамилтън постигнал своето, когато Банката на САЩ, първата централна банка на новата нация, отворила врати. Тя била частно владение, но правителството и кратко поверило държавните финанси. Само 5 години по-късно данъците, с които било облагано населението, били толкова високи, за да се плати лихвата от заемите от тази банка, че фермерите отново възстанали, този път в Западна Пенсилвания. Този тънар уискен бунт едно бил смазан по заповед на Джордж Вашингтон. Банката на САЩ загубила властта си през 3-0. Те години на 19 век, когато президентът Андрю Джаксън спечелил своята банкова война срещу Николас Байдли, президент на банката. Но в началото на следващия век тя била заменена от днешната система на Федералния резерв, частната банкова мрежа, която контролира американската икономика в своя собствена полза. Президентът Удро Уилсън дошъл на власт през 1909 година и един от близките му помощници бил мъж, наречен полковник Хаус. Именно Хаус на практика контролирал събитията и негови господари били банковите интереси на братството, а не американският народ. Официалното му поръчение от банкерите било да гарантира, че администрацията ще въведе системата на Федералния резерв и законопроекта за данъка върху дохода, известен като допълнение към Федералния данък върху дохода, 16-то допълнение към Американската конституция. Тази комбинация осигурила контрола над американската икономика. Федералният резерв щял да заема на правителството огромни суми от масово изобретявани пари за оживяване на икономиката, а едно през 1791 година бил приет закон за данък върху спиртните напитки от пшеница. Касело се за уискито, което служало като мерна единица на много фермери, водещи натурално стопанство. Поради лошите пътища и големите разстояния фермерите от Пенсилвания и Вирджиния трудно доставили пшеницата си на градските пазари на изток и предпочитали да я превърнат в уиски, което се транспортирало много по-удобно. Бърпр. Когато на банкерите им изнасяло, допълнението към федералния данък върху дохода щяло да спира икономиката чрез повишаване на данъчното облагане. Начинът, по който били въведени и двете, предизвикал силна критика. Президентът Уилсън трябва да е имал някаква представа за това, което ставало зад кулисите. Веднъж той говорил за една власт толкова организирана, толкова пълна, толкова убедителна, че е по-добре да не извисяват много глас, когато говорят осъдително за нея. Да убеждавате хората да вършат онова, което вие искате, като в същото време ги карате да вярват в обратното, е метод, често използван от братството. Законопроектът за Федералния резерв бил обрисуван като мярка за намаляване властта на банковите интереси, а самите те публично се противопоставили на идеята, за да подсилят фокусническата измама.
Заговорът бил замислен на среща на банкери и индустриалци и иллюминати в Джекил Айланд, Джорджия, към края на 1910 година. Мястото на срещата било изключително символично, тъй като докато братството се правило на доктор Джекил, на практика било доктор Хайд. Законопроектът за Федералния резерв бил прокаран през Конгреса през последните няколко дни преди Коледа на 1913 година, но конгресменът Чарлз А. Линдбърг старши, бащата на авиатора, разгадал ловката измама. Той заявил, че добре осведомените лица от света на финансите се били противопоставили на законодателството за Федералния резерв, защото то насърчавало илюзията, че това е народен законопроект. Той добавил: този закон създава най-гигантския тръст на Земята. Когато президентът подписва този закон, невидимото правителство, основаващо се на властта на парите, чието съществуване е доказано от анкетата за паричния тръст, ще бъде легализирано. Новият закон ще поражда инфлация всеки път, когато тръстът пожелае. Федералният резерв бе и все още е акламиран като победа на демокрацията над паричния тръст. Нищо не може да бъде по-далеч от истината. Цялата концепция за Централна банка бе измислена от самата група, която се предполагаше, че ще свали от власт. Системата на Федералния резерв не е подлагана на финансова ревизия от деня, в който била формирана. За всички е важно да отклоняват очите си от онова, което изглежда като някаква ситуация, защото този вид двоен блъв се използва непрекъснато, за да ни накара да действаме в интерес на илюминатите, като в същото време мислим, че вършим обратното. Когато републиканците за първи път представили плана, той бил отхвърлен от Конгреса. Сред обществеността царувало мнението, че републиканците били твърде близко свързани с финансовите интереси. Братството имало отговор за това. Те накарали демократите да го представят и той бил прият. Само два щата се съгласили с допълнението към федералния данък върху дохода, а за да се счита законно ратифициран, били нужни поне 36. Когато станало ясно, че това няма да стане, държавният секретар Филандър Нокс просто казал на Конгреса през 1913 година, че допълнението било ратифицирано, макар то да не било. От този момент всички данъци върху дохода, плащани по силата на закона чрез службата за вътрешни приходи, били просто доброволни, въпреки че на всички се казвало, че това е законът, и всички пари, които хората били принуждавани да плащат чрез службата за вътрешни приходи, са чиста кражба. Службата за вътрешни приходи е частна организация, контролираща федералната данъчна система на Америка и е уредие на братството едно. Финансовата мрежа, ръководена от Ротшилд, Рокфелер и други, била на разположение за най-големия проект на братството досега – Първата световна война. През първите години на нашия век няколко тайни, мистични общества в Германия започнали да популяризират идеята за господарска раса. Те твърдели, че бялата арийска раса е повисша от всички други и казвали, че германците са част от нея. Било положено началото на мита за германо-арийската раса от господари. Писателят Хюстън Стюарт Чемберлейн, роден англичанин, бил твърд поддръжник на този възглед. Той вярвал, че Германия е в състояние да отгледа една висококачествена раса, която да поведе Европа към новия ред. Той бил яростен противник на евреите. Германският кайзер Вилхелм II бил друг религиозен фанатик, който вярвал, че е Божи представител на земята. Той жадно четел произведенията на Чемберлейн и се срещнал с него, за да обсъдят взаимното си убеждение, че германците са богоизбраният народ и трябва да управляват поне цяла Европа, ако не света. Един таен документ, мълчаливи оръжия за безшумни войни, разкрива, че службата за вътрешни приходи предоставя лична информация за американските граждани на манипулаторите от братството. Б.А. През 1890 година той уволнил своя канцлер Бисмарк едно и поел контрола над страната. Сигурно си. Мислите, че народът се противопоставил на това, но отново сме свидетели на последиците от зависимостта на хората от някой друг, който им казва какво да правят, и това било част от живота в продължение на векове. Вилхелм се подготвял за война. Пруската династия на Хохенцолерните, от която произхождал Вилхелм II, насърчавала обединяването на Германия и изграждането на нейната военна машина от много години. Из цяла Европа избухвали конфликти подобно на играта, при която, когато музиката спре, участниците бързат да седнат на по-малък брой столове. Сключвали се съюзи на религиозна и политическа основа, но преди всичко държавите се оглеждали за съюзници, които да ги подкрепят при все по-вероятната атака. Вилхелм изчаквал благовиден предлог, за да се опита да спечели надмощие в Европа, и той се появил през 1914 година. Взаимната антипатия между Австрия и Сърбия достигнала връхната си точка, когато ерцхерцог Фердинанд, наследникът на австро-унгарския престол, бил убит в Сараево, столицата на Босна. Австрийците обвинили сърбите, че са замесени в убийството и им изпратили ултиматум. Сърбите
се съгласили с всички негови искания, с изключение на две, и пожелали спорните искания да се разрешат чрез арбитраж. Но австрийците и германците искали битка и Австрия обявила война на Сърбия. Русия подкрепила Сърбия. А кой всъщност убил Фердинанд, с което подпалил искрата на последвалите събития? Едно тайно сръбско общество, наречено Черна ръка 2. Граф Черин, приятел на Фердинанд, казва, ерцхерцогът знаеше много добре, че рискът от покушение е неизбежен. Една година преди войната той ме информира, че масоните били решили той да бъде убит. Вилхелм обявил война на Русия и Франция. Идеята му била Германия мълниеносно да победи Франция, преди да насочи цялата си мощ срещу Русия. Великобритания обявила война на Германия и най-кървавият конфликт в човешката история бил на път. Германия не спечелила бърза победа над Франция, на каквато се надявала. Това се превърнало във война на изтощението, водена от окопите в северна Франция. Там, в кълта и разрушенията, европейците измирали с милиони, за да спечелят или защитят няколко акра опустошена земя. Научните знания били използвани за повишаване ефикасността, с която човеците да се колят един друг, и постиженията в тази област се разгърнали в невиждан до тогава мащаб. Битките са запечатани завинаги в паметта на всеки, който иска да види края на глупостта и манипулациите, които са отклонили човечеството от истинското му предназначение. В битките при Вердюм, Рсома, Шендейл, милиони били убити и от двете страни, често по време на самоубийствени штурмове срещу добре укрепените окопи по заповед на умопобъркани генерали. Турция влязла във войната на страната на Германия, а Италия подкрепила Великобритания срещу обещанието да и кратко бъдат дадени Трентино и Триест. Те организирали фронт срещу Австрия, докато силите на Великобритания все повече се изтощавали заради необходимостта да подкрепи Западния френски фронт и да защити интересите си в Индия и Египет от Турция. Точно по това времето е Лоренс, наречен Лоренс Арабски, организирал сред арабите въстание против турците. Британците продължили с окупирането на Палестина, Йерусалим и Месопотамия. Куражът и решителността на руснаците при защитата на родината им от германците с цената на 4 милиона жертви допринесли много за изтощаването на германските ресурси и отслабили възможностите им за пробив във Франция. Но през 1917 година, след Руската революция или по-скоро след Руската революция на братството, между Германия и Русия бил подписан мирен договор. От дълго време избухвали бунтове и вълнения поради често жестокото преследване на хората от царете. В руската армия имало стачки и метежи и цар Николай II бил отведен в Сибир, където той и семейството му били екзекутирани от банда революционери-екстремисти, които не били похуманни от царя, когато убили. Поумерените реформатори били изтласкани от последователите на Ленин и Троцки. Те отменили плановете за парламентарна конституция и наложили на вече потиснатия народ комунистическата държава, която заменила царския фашизъм с държавен фашизъм. Той притежавал същите икономически и политически недостатъци като капитализма, който толкова презирали. Това било капитализъм под друго име и с по-голям контрол на тикуно. Едно от Отто фон Бисмарк, 1815-1898, наречен още от съвременниците си Железния канцлер. Има огромен принос за обединяването на Германия след Френско-пруската война, 1870-1871. Привлича великите европейски държави, без Франция, в система от съюзи, ръководени или контролирани от Германия, съюзът на тримата императори, Австро-германският съюз, Тройният съюз и Средиземноморската антанта. Провежда политика на културкъмп, борба за култура. БРПР. Две е известно още като Обединение или Смърт, тайна сръбска офицерска организация, формирана през 1911 година, начало с полковник Драгутин Димитриевич. Всъщност малолетните извършители на убийството на ерцхерцога са манипулирани от Черна ръка, която ги инструктирала и снабдявала с оръжие на сръбска територия. БРПР. Емиката. Една крайност неизменно бива последвана от друга поради липсата на мъдрост. Всеки, който получи контрол и власт чрез насилие, се оказва неспособен да управлява каквото и да е. Ако използва насилие, за да спечели властта, ще използва насилие и срещу хората, за да я задържи. Насилието не е нещо, което можете да включвате и изключвате. То или е във вашата психика, или го няма. И така, кой всъщност стоял зад тази народна революция? Франкмасонството било в основата и кратко. В енциклопедия на масонството, на кое се казва, че в началото на войната в Русия има висш масонски съвет с 40 подчинени му групи. Цар Александър бил толкова обезпокоен от плановете на руските масони, че забранил франкмасонството през август 1822 година, след като неговият велик магистър го предупредил, че то представлява опасност за държавата и трябва да бъде спряно или реорганизирано. Виждате, че братството не винаги е единодушно. Да играеш против другия си е част от стратегията.
Този декрет бил подновен от цар Николай, но тъй като масоните са тайно общество, подривната дейност продължила. Добра идея била на злоупотребата на царя с властта да се сложи край, но отново това е тайният дневен ред, скрит зад онова, което ни се налага да наблюдаваме. Естествено, германците подкрепили Ленин и осигурили безопасното му преминаване през Германия от Швейцария на път за Русия в запечатан влак, защото искали да изтегли руснаците от войната. Освен това, дали на неговите болшевишки революционери десетки хиляди марки за пропаганда и за да са сигурни, че революцията ще успее. Нищо чудно тогава, че след удара на Ленин срещу временното народно правителство, руснаците били извадени от войната и позволили на германците да се концентрират върху другите фронтове. Комунистите били подкрепени от германски и други западни банкери и финансисти. Немският банкер Макс Варбург подкрепил режима на Ленин. Същото правил американският банкер Джейкъб Шиф. Семейството му произхождало от Германия, където се радвало на тесни връзки с банковата империя на Ротшилд, основният финансов поддръжник на тази и други революции. За баща на съвременния комунизъм и на вярванията, които болшевиките популяризирали, се смята Карл Маркс, който починал през 1883 година. Той бил член на една организация на братството, Съюза на справедливостта, по-късно Комунистически съюз, издънка на Обществото на сезоните, което изиграло важна роля в Френската революция заедно с тяхната ложа на Великия изток в Париж. Подкрепеният от Ротшилд немски индустриалец Фридрих Енгелс поддържал Маркс и написал заедно с него Комунистическия манифест от името на тайните общества, които стояли зад тях. През 1918 година 15 банкери от цял свят използвали прикритието на мисия на Червения кръст, за да отпътуват до Петроград, където подкрепили избухналата революция, временното народно правителство и болшевиките, които го съставили. Професор Стюарт Крейн посочва. Ако погледнете назад към която и да е война в Европа, ще видите, че те всички са приключвали винаги с установяването на баланс между силите. С всяко прегрупиране е настъпвал баланс между силите в новата групировка около династията на Ротшилд в Англия, Франция или Австрия. Те групирали народите така, че ако някой крал стане неуместен, да избухне война, а изходът от войната да се решава от насоката, която взима финансирането. Проучването на задлъжнялостта на воюващите нации обикновено показва кой е бил наказан. Или както се казва в протоколите на илюминатите от 19 век. Из цяла Европа, а чрез връзките с Европа и в други континенти, ние трябва да пораждаме вълнения, раздори и враждебност. Тогава ще получим двойно предимство. На първо място контролираме всички държави, защото те добре знаят, че притежаваме силата да предизвикваме безредици или да възстановяваме реда всеки път, когато пожелаем. На второ място, чрез нашите интриги ще объркаме всички нишки, които сме опънали в кабинетите на всички държави чрез политиката, икономическите договори или задълженията по заеми. За да успеем в това, ние трябва да си служим с големи хитрости и проницателност по време на преговори и споразумения, но що се отнася до тенар, официален език, ние ще се придържаме към противоположната тактика и ще възприемаме маската на почтеност и отстъпчивост. Ние трябва да сме в състояние да реагираме на всеки акт на противопоставяне чрез война със съседите на тази страна, която посмее да ни се противопостави, но ако тези съседи също се осмелят да застанат заедно против нас, то тогава ние трябва да предложим съпротива чрез световна война. Протокол 7. Комунизмът е форма на дизайнерска политика, създадена от братството като противодействие на свободното общество на Америка и Европа. Милиони долари от средствата на братството едно били изсипани в руската революция заради страха, че руският призрак ще бъде използван в подходящия момент. Русия се превърнала в призрак, скатан на сигурно място, за да бъде използван 30 години по-късно. Неговата вяра в работниците като производствени единици и като хора без дух в един безбожен свят била точно онова, в което братството искало да вярват масите. Тайните общества на братството управлявали разузнавателните агенции, съществуващи от 17 век насам, включително и царската разузнавателна служба – охранката. Съществува голямото заблуждение, че тайните служби по света се борят едни срещу други, докато на практика на най-високо ниво, доста над всички, познати на обществеността, те до голяма степен работят като едно звено. Дори подолните нива на тези агенции не го осъзнават, но те също са подставени лица на братството. Разузнавателните агенции са организации на братството в други организации. Съществува тайно световно правителство, което непрекъснато дестабилизира и насочва действията на държавите. По типичен маниер на братството Ленин и болшевиките атакували царя заради бруталността на охранката, докато зад кулисите охранката подкрепяла революцията на Ленин. Охранката набавяла средства и подкопавала революционната опозиция към болшевиките, като много от основните действащи лица в болшевишкото движение били нейни членове.
Бъдещият съветски диктатор Йосиф Сталин бил най-малкото тясно свързан с охранката, а вероятно и нейн член. Първият редактор на комунистическия говорител «Правда» бил оттам. Следователно няма нищо чудно, че когато Ленин и неговите поддръжници дошли на власт, разузнавателната агенция, която те очевидно силно мразели и заклеймявали, била силно разширена й. Името й кратко било сменено от охранка на НКВД. Революцията на народа била просто друг маскиран. Удари последвала верига от събития. Към революцията бил добавен и значителен еврейски привкус и сега братството подготвяло почвата за завръщането на евреите в Палестина. В някои изследвания, които съм виждал, се твърди, че от 388 члена на руското революционно правителство от 1918 година само 16 били руснаци по рождение. Всички останали, с изключение на двама, били евреи от някъде другаде, главно от Нью-Йорк. Как са били мамени хората през всичките векове чак до ден днешен? Братството било силно замесено във всички народни революции, които избухнали след Американската война за независимост. Както видяхме, там е включена и Френската революция, която довела до изтребването на най-малко 100 000 души през годините на терора, които я последвали. Ударът за съюзниците от загубата на руската подкрепа против германците през Първата световна война бил компенсиран от пристигането на американците. Президентът Удро Уилсън ги въвел във войната, когато Германия повела политика на потапяне на всички кораби независимо от националността им, или поне така казвали съюзниците. Потопяването на американския кораб Лузитания било просто извинението, което президентът Уилсън търсил, за да оправдае влизането във войната, и аз не се съмнявам, че потъпянето е било изфабриковано от него в тайно споразумение с британците. Японската атака над Пърл Харбър щяла да бъде използвана от президента Франклин Д. Рузвелт по същия начин през Втората световна война. Както казва главнокомандващият на военноморското разузнаване на Великобритания Джоузеф Кенуарти, Лузитания умишлено беше пусната със значително намалена скорост в район, където се знаеше, че чака немска подводница, а ескортът и кратко беше изтеглен. Лузитания пренасяла военни доставки за Великобритания и не била, както твърдели американците, просто търговски кораб. След пристигането на американските войници в Европа, инициативата бавно се насочила срещу Германия и Вилхелм се предал и абдикирал, за да му бъде позволено да изживее остатъка от живота си в комфорт в Холандия. С напускането му се сложил край на германската монархия. Това била войната, която за пръв път се водела с подводници, самолети и танкове, и това довело до още повече ужаси и унищожение. До завършването и кратко десетки милиони мъже, жени и деца загубили живота си във война, изфабрикувана от братството за неговите собствени цели. Думите са безсилни да опишат усещането. На Германия било разпоредено да плати репарации на народите, които нападнала, и било постигнато споразумение. Едно, банкерите на братството обаче извлекли фантастична печалба, като откраднали златния резерв на Русия, точно както щели да направят в Германия след Втората световна война. Златото е тяхното могъщо икономическо оръжие. Б.А. Да приеме стриктни ограничения в размера на своите въоръжени сили. Австрийската империя била разделена на отделни държави – Австрия, Унгария, Хърватско, Словения, Черна гора, Далмация и Босна и Херцеговина. Колониите на победените страни били поделени между победителите под названието протекторати. Сирия минала към Франция, докато Великобритания сложила ръка на Палестина, Йордания и Ирак. Трудно е да се повярва, че държави могат да се прехвърлят по този начин, но това се е случило през нашия век. Във Великобритания войната ускорила социалната реформа и разширяването на избирателните права. След Френската революция от 1789 година британските джентри изпаднали в такъв ужас, че добавили още оглавни престъпления към сборника с закони и наложили още по-сурови закони срещу въстания от всякакъв вид. Но когато видели, че собствеността им е заплашена, от външна сила започнали да правят отстъпки пред потиснатите, защото знаели, че имат нужда от тях, за да защитят богатствата си. Освен това, с разширяването на избирателните права властта на елита от висшето общество намаляла, въпреки че властта на елита на братството си оставала непроменена. Правото на всички деца на образование трябвало да преодолее поетапно съпротивата на църквата и собствениците на заводи, но през 1918 година била извоювана най-важната победа, макар и под формата на закон за образованието. Той гарантирал редовно обучение за всички деца до 14 годишна възраст и слагал край на практиката децата да ходят на работа половината ден, а през другата половина – на училище. Освен това, с него се въвеждали детските градини и медицинските прегледи за децата в училище. Единственото тъжно нещо било, че църквата продължила да има думата в образованието на децата с преподаването на Библията, все едно, че била исторически факт. Това продължава дори и днес. Най-важното събитие през годините между войните било появата на диктатора, който заменил монарсите и младите демокрации.
Тук отново проличава колко отчаяно хората търсят някой, който да ги поведе и да им казва кога да дишат, как братството експлоатира този стремеж. След първата световна война американският президент Удро Уилсън, подбуждан от представителя на братството полковник Хаус, предложил организация, наречена Общество на народите, която да играе ролята на арбитър в споровете между държавите, преди те да станат разгорещени. На теория това било хубава идея, но на практика била първият пробен и неуспешен опит за централизиран орган, на който да се основава световното правителство. Братството е много вещо в представенето на нещо така, чето да изглежда много похвално, като по този начин идеално прикрива тайния замисъл. Обществото на народите се родило с мъка, но бързо се скромолясало, защото никой не му обръщал внимание. Подкрепата на Римокатолическата църква за диктаторите не е изненадваща. Нейното оцеляване зависи от потулването на знанията и налагането на вярата. Намираме се някъде към 30-те години на нашия век, през които образованието, материалистичната наука и по демократичните политически системи се разпространяват все по-нашироко, а католическата църква започва да се безпокои, защото подкрепата за християнството отслабва. Те знаели, че се нуждаят от връщане на отминалите дни на репресии и гнет, когато те командвали. В по-голяма или по-малка степен Ватикана също е била управлявана от братството в продължение на векове, вероятно още от самото начало. И ако по погрешката изберат папа, който не е съгласен да играе играта, той удобно умира, какъвто беше случаят с папа Йоан Павел I през 1978 година. Неговият приемник, папа Йоан Павел II, излезе на сцената, за да отмени забраната върху франкмасонството, наложена от папа Климент XII през 1738 година. Климент поне знаел какво става и поискал да го спре. Днес становището на Ватикана към масонството изглежда много объркано и много католици са в редиците на масоните. През 1978 година, когато Йоан Павел II се възкачил на папския трон, в едно специално издание марки на Ватикана присъствали триъгълникът и всевиждащото око. Може би са празнували победата на илюминатите. Папа Пий XI и онези, които контролирали Ватикана, виждали в Бенито Мусолини човекът, който е в състояние да оглави завръщането към миналата слава. Световният финансов крах през 20-те години на 20-ти век донесъл огромни трудности и те са оказали благодатна почва за излизането напред на диктатор, който с измама да накара хората да повярват, че е взел при сърце техните интереси. Мусолини, син на ковач, дошъл на власт по обичайния за диктаторите начин, чрез рушвети, корупция, убийства и подкрепата на тайните общества. Той бил обсебен от идеята да възстанови Римската империя и неговата марка насилие и патриотизъм била толкова ефективна, че кралят му отстъпил контрола над страната, за да избегне гражданската война. Веднъж настанил се, той премахнал всички демократични права и свободата на словото. Римокатолическата църква го подкрепила във всичко, което правил. Той знаел, че може да се осигури свободна и непрекъсната пропаганда от амбоните на Италия, ако църквата е на негова страна. Наград Ватикана била дадена независимост от Италия, а църквата отново получила контрол над цялото образование, наред с дарение от 9 на 10 милиона лири стерлинги. Когато Мусолини нападнал Абисиния, папата му оказал пълна подкрепа. Същото се повторило, когато Мусолини тръгнал към Албания и Гърция. Нищо не би удовлетворило римокатолическите лидери повече от това да получат контрол над земите на православната църква, която те толкова мразели. Ще си припомните, че тези две вероучения били скъсали връзките помежду си след като през 1054 папата добавил думите и от сина, Филоквето, към християнския символ на вярата. Много християни отказали да го приемат и оформили откъсналата се православна църква, която по-късно започнала да гледа на Москва. Като на свой Рим или Мека. 70 000 евреи били прогонени от Италия от Мусолини. Без една едничка дума на протест от страна на Ватикана. Сега Италия била под контрола на двойна диктатура, на църквата и държавата, като и двете били контролирани от братството. Папата бил в приятелски отношения и с Адолф Хитлер, след като голям брой гласували римокатолици му спечелили властта в Германия през 1933 година. Германия била в окаяно състояние, страна, разорена физически и икономически след войната. С края на монархията била провъзгласена републиката на среща във Ваймар през 1919 година, но тя непрекъснато се сражавала с опозицията от страна на комунисти, роялисти, крайно десни и братството. Най-големият удар бил нанесен от рухналата икономика. Но тогава, ако се контролира финансовата система, да се подкопае една страна, за да се подготви почвата за революция, не е проблем. Крахът на Уолл Стрийт през 1929 година в САЩ бил нагласен по подобен начин. Банкерите на братството създали инфлация и насърчили фондовата борса да превиши възможностите си. Като по този начин направила краха неизбежен. Всички фондови борси по света са манипулирани по този начин.
Депресията от 20-те години била времена стрелба по пойката, какъвто бил изразът. Към 1921 година в САЩ имало 31076 банки. Банките гиганти на елита на братството решили, че е време да съберат плодовете от своя труд. Федералният резерв обявил поредица от нови разпоредби, които, знае ли те, по-малките банки няма да могат да изпълнят в такива безперспективни икономически условия. Това принудило хиляди от тях да се откажат от бизнеса, 16 хиляди фалирали за 11 години. Банкерите на братството унищожили конкуренцията. Те увеличи собствените си активи, като погълнали фалиралите дребосъци и всички свои длъжници. Постигнал задачата си, Федералният резерв занижил безкомпромисните си разпоредби. С подкрепата на тези елитни банкери, Франклин Д. Рузвелт обявил своята прочута политика на новия курс за излизане на САЩ от депресията. Тя предвиждала правителството да заеме огромни суми от банкерите и дългът на правителството. И населението отново рязко се увеличил. Конгресменът Луис Е. Макфадън, председател на Парламентарната комисия за банково дело и валута, казва, че голямата депресия от 20-те години не беше случайна. Тя беше внимателно скалъпено явление. Международните банкери се опитаха да създадат положение на отчаяние тук, за да могат да наложат управлението си над всички нас. Същото било и в Германия, където били посети семената на диктатурата. На сцената излязъл Адолф Хитлер, бивш бояджия и ефрейтор от Първата световна война, който бил силно впечатлен от методите на Мусолини. Но манията на Хитлер за Германия като господстваща арийска раса води началото си от по-далеч. Като младеж той взимал халюциногенни лекарства, за да стимулира емистичните си преживявания. Свастиката, която Хитлер използвал като емблема на своята нацистка партия, била символ на братството, възникнал още в древността. Като младеж той бил силно впечатлен от един собственик на книжарница във Виена, който проповядвал идеята за германската свръхраса, която според някои била създадена от извънземни гиганти. Хюстън Стюарт Чемберлейн, авторът, който оказал огромно влияние върху Кайзер Вилхелм, по-късно обявил, че Хитлер е новият месия, а творчеството на Чемберлейн станало основа на нацистката философия. Издигането на Хитлер за диктатор на Германия бързо се ускорило, след като той се включил в тайния политически отдел на областното командване на армията, който еднолично раздавал правосъдие. Този отдел бил толкова силно пропит от патриотизъм, че разстрелял за престъпление срещу народа някои от хората, които договорили мирните условия за Германия в края на Първата световна война. Областното командване всъщност било крило за политически убийства на тайна. Група на братството, наречена Дружество Туле, която вярвала във всички глупости за расата от свръхчовеци и немския месия. Тя осъждала хора на смърт в своите тайни съдилища. Хитлер и Дружеството Туле вярвали, че са направлявани от извънземни, които били създали арийската раса или онова, което те казвали, че е раса. Едни и същи индустриалци финансирали Дружеството Туле и областното командване. Дитрих Екхарт, пристрастеният към морфина ръководител на Дружество Туле, виждал в Хитлер образа на месията, когато търсили. Те се погрижили той да стане лидер на германската работническа партия. Тя била трансформирана във фашистката национал-социалистическа, нацистка, партия и Хитлер се опитал да разпространи своя антиеврейски и антикомунистически национализъм из целия свят. Неговото вероучение уловило колективния разум на Германия, който се настроивал към мисловните вълни на фашизма, докато не бил изцяло хипнотизиран и контролиран от тирадите на този заблуден човек. Той повишил репутацията си преди изборите, като през 1933 година наредил на своето изчакващо гестапо да подпали сградата на германския парламент, Рейхстага, за което обвинил комунистите. С голяма ефикасност използвал и страха от руснаците. В това начинание бил подпомаган от папата, който се е омраза срещу комунистическа Русия при всяка възможност. Църквите били умъртвени, когато революцията на Ленин забранила религията. Те не знаели, че са били измамени от същото братство, в чиято подкрепа вярвали. Две други тайни общества, които изиграли роля за нацистката революция, били Дружеството Врил и Дружеството Еделвайс. Подобно на Туле, те поддържали връзка със своите братя във Великобритания. Рудолф Хес и Хайних Химлер били от Врил, Химлер по-късно оглавил всяващото ужас нацистко гестапо и СС. Херман Гюринг бил член на Дружеството Еделвайс и вярвал, че Хитлер е северният месия, когато всички очаквали. Хитлер и неговите близки приятели изобличавали евреите и комунистите по радиото ден след ден, докато той отрубил германския дух със своята вяра. Той следвал примера на църквата и на диктаторите от историята. Цялата литература, защитаваща свободата от какъвто и да е вид, била унищожена, а обещанията, които дал на социалистите и монархистите, помогнали му да бъде избран, били забравени. Повече нямало да има избори. Всички трябвало да се подчиняват на фюрера.
Около себе си събрал своите главни офицери, Гьобелс, Рибентроп, Гьоринг и Химлер. Те управлявали Германия чрез терор, а милиони евреи били убити в газовите камери и концентрационните лагери. Рибентроп провел няколко задушевни разговора с папата за експанзионистичните планове на Германия, макар че основният агент на Тайния съюз Ватикана, Германия, Америка бил Рудолф Хес. И така по това време имало диктатори в Италия, Германия и Русия, където Йосиф Сталин. Наследил Ленин през 1924 година, скоро се появил и още един в Испания. През 1936 година генерал Франко, римокатолически екстремист, оглавил въстание срещу испанското републиканско правителство, което било ограничило властта на църквата от деня, в който служило ръка над всичко. Испанската гражданска война била прелюдия към следващия световен конфликт, като Германия и Италия поддържали Франко, докато Великобритания, Франция и Русия подкрепили републиканците. Трагично за испанския народ, армиите на Франко спечелили и той направил за римокатолическата църква в Испания онова, което Мусолини бил направил в Италия. Върнати и кратко били богатството и земите, получавала ежегодно големи суми от държавата и отново си върнала контрола над образователната система. Религиозните атрибути били навсякъде и инквизицията се завърнала. Франко развявал папския флаг, докато свалял от власт испанската демокрация, а неговото знаме гордо се развявало над Ватикана. Ролята на папата за тази победа над демокрацията била от решаващо значение. Той призовал римокатолиците от цяла Европа да отидат в Испания и да се сражават в тази свещена война. Когато Хитлер насочил експанзионистичната си политика към Австрия, тамошните католически епископи започнали да убеждават хората да бъдат лоялни към нацистите и от кулата на Виенската катедрала се развял пречупеният кръст. Хитлер се радвал на подкрепата на римокатолиците и при завладяването на Чехословакия. Папа Пий XI и неговият приемник Пий XII искали повече от всичко друго Германия да свали от власт комунизма в Русия. Те не знаели почти нищо за това, че Германия изиграла решаваща роля за създаването на комунизма. Темата за подкрепата на Ватикана за фашистите е доста позорна, макар да не буди изненада, като се има предвид историята, същото е с индустриалците и банкерите на братството, които подкрепили и двете страни. До този момент из целия свят били изградени организации на братството, които координирали комбините на елитните банкери и индустриалци. Едната била банката за международни разплащания, която била освободена от демократичния контрол. Сред финансовите банкери на нацистите бил немският химически гигант И.Г. Фарбен, сред чието директори били Макс и Паул Варбург, управители на банки в Германия и САЩ. Варбург способствали за основаването на американската система на Федералния резерв. А ще си припомните, че Макс Варбург бе споменат по-рано като източник на средства за Ленин и комунистическата революция в Русия. Манхътънската банка била банка на Варбург, а един от нейните директори, екс А. Емерц, бил от И. Г. Фарбен, който пък преди войната бил картел на корпорацията на Рокфелер Стандарт Ойл Къмпани, като част от банковата и индустриална мрежа на братството. По време на войната Стандарт Ойл снабдявала нацистите през Швейцария, а Айвари Рокфелер основал компания, която съчетавала техните интереси с Шродер, личната банка на Хитлер. Застрахователният тръст и Обединената банкова корпорация в Нью-Йорк били сред най-големите банкови единици на нацистите. Един от директорите на Обединената банкова корпорация бил Прескот Буш, бащата на Джордж Ч.Е. Мичел, директор на American Arma Farben, бил също и директор на Федералния резерв. Мрежата вече била толкова стегнато изплетена, че човек трудно можел да различи свръзките. Фарбен, а също и немските филиали на американските корпорации ITT и General Electric, предоставили допълнително финансиране на химлеровите есесовци. General Motors снабдявал и двете страни във войната, както правили и европейските филиали на американските банки с благословията на централните си офиси. Съчмените лагери, които не достигали на съюзниците, били пренасени от нацистите през Южна Америка с помощта на заместник-председателя на Американската комисия за военновременното производството. Фарбен управлявал заводите, свързани с концентрационните лагери, за да се възползва, буквално казано, от робския труд, който те предлагали, и същата компания произвеждала газа, който убивал жертвите на Аушвиц и стотици други центрове за изтребление. И.Г. Фарбен и днес все още продължава дейността си под различни имена. Едно. Мрежата на братството във Великобритания подкрепяла нацистите и все още го прави. Английската банка помагала на Хитлер. През пролетта на 1934 година нейният директор е Монтагю Норман, който бил господин големият в световната банкова мрежа, се срещнал с други британски бизнесмени в централата на банката на Треднидъл Стрит и както изглежда се споразумели да предоставят на Хитлер тайно финансиране. Като в същото време Норман се опитвал да убеди британското правителство да прекрати подкрепата си за Франция и да я пренасочи към Германия.
Дори след като Хитлер започнал изпълнения си с убийства Турис Европа, английската банка му отпуснала 6 милиона лири от чехословашките резерви, държани в Лондон след нашествието му в тази страна. През цялата война компаниите и банките на братството в съюзническите държави тайно финансирали и двете страни, което включвало подкрепа и за Мусолини, когато режимът му изпаднал в финансови затруднения. Това им донесло цяло състояние, което се увеличило 1000 пъти благодарение на необходимостта от повторното построяване на един съсипан свят. То поддържало игото на страданията й. Невежеството сред населението. Английската банка била национализирана от новото работническо правителство през 1946 година, но все още оказва огромно влияние върху икономическата политика на Великобритания и очаквам да предяви претенции към правителството за по-голяма самостоятелност. Хитлер пренебрегнал всички договорености, подписани от Германия във Версайския мирен договор след поражението и кратко след Първата световна война. Той събрал огромна войскова, морска и въздушна сила, а останалата част от Европа треперела в очакване на най-страшното. След като Хитлер нападнал Австрия, британският премиер-министър Невил Чемберлейн отлетел да се срещне с него в Мюнхен през 1939 година и се завърнал у дома с прочутото си споразумение, подписано от Хитлер, което Чемберлейн твърдял, че ще означава мир в наше време. Две Чемберлейн бил искрен човек, който искал единствено мир за своя народ, но Хитлер имал други планове. Когато през 1939 година Германия нахлула в Полша, Великобритания и Франция и кратко обявили война. След кратка независимост, по време на която католическото мнозинство подложило на преследване източноправославните християни, сега Полша попаднала под чуждо владичество. След войната Полша била погълната от Съветския съюз до рухването му през 1991 година. Тогава поляците предадоха своята независимост на Римокатолическата църква, която днес ефективно управлява страната. Ако някой си мисли, че Римокатолическата църква наистина е напреднала, трябва да види колко бързо пое контрола над Полша, когато и кратко се отдаде такава възможност. Хитлер превзел Франция, Белгия и Холандия, но решил да не напада Великобритания, докато там царял безпорядък. Уинстън Чърчил заменил Чемберлейн, но Великобритания не била подготвена за война. Ако Хитлер бе атакувал тогава, той почти сигурно би превзел британските острови съвсем лесно. Защо не нападнал, когато очевидно Великобритания била лесна плячка? Може би това не било част от плана на играта. Евакуирането на британските войски от Дюнкерк в Армада от малки лодки през 1940 година било блестящо постижение, но ако германските командири са искали да ги спрат, можеха да го направят. Защо не са го направили? Вместо да нахлуе във Вели. Едно от изследователите твърдят, че лекарствените компании АГ Хохст, Стърлинг Дръг и АГ Байер са издънки на и Пфарбен. БА. Две с него на Хитлер се предава Судетската област. БПР. По Британия Хитлер насочил погледа си към Русия, която претърпяла огромни загуби, защитавайки земите си. Отново куражът и отдадеността на манипулирания народ отслабили силите на германците и забавили плановете им. Конфликтът се разпрострял в Северна Африка, където съюзниците, под командването на генерал Ромел, се изправили срещу германските и италиански войски. Именно решителната победа на Ромел при Ел-Аламейн и изключителното поражение на германците от Съветския съюз на изток сложили край на поредицата от немски победи и ходът на събитията започнал да се променя в полза на съюзниците. Но голямата промяна дошла, когато САЩ влезли във войната през 1941 година. Те вече били подкрепили съюзниците с доставки и оръжия, когато японците атакували американската флота при Пърл-Харбър на Хавайските острови. Това въвлекло САЩ във войната, точно както било замислено. Това била марката на Лузитания II. Историята, довела до японската атака, е доста дълга. Японците, подобно на китайците, са от монголоидната раса. Историята и на двете страни е изпълнена с граждански войни и вълнения. Основната религия на японците е шинтоизма и те също били очаровани от тайните общества. Доминиращото тайно общество имало за символ черния дракон. Те вярвали, че техният император е с божествен происход, а самите те произхождат от боговете, че са избран народ, произлязал от извънземни. Всички усилия на християнските мисионери да сменят вярата им се провалили, а през 17 век поведението на мисионерите към тях било толкова ужасно, че те затворили страната си за всички европейци за 200 години. През втората половина на 19 век пристигнали параходи от САЩ и отказали да се отклонят от пътя си. Япония била атакувана от американци, британци, холандци и французи, докато не била принудена да отвори пристанищата си. През последвалите десетилетия японският народ се преобразил.
Те си послужили с оръжията, доставени им от християнския свят, за да нападнат и разбият Китай през 1894 година и Русия през 1905 година. Япония участвала и в Първата световна война срещу Германия. Между 1937 и 1939 година тя завладяла голяма част от Китай, чийто народ бил затънал в непрекъснати въстания срещу императорите си, наложените му президенти-диктатори. Съвременната история на Китай е история на дяволска експлоатация от колониалните сили, при която британците се опитват да завладяят пристрастените към опиума китайци с цел търговия и контрол. По време на подготовката за Пърл Харбър британци и американци се опитвали да предотвратят свалянето на китайския император Чан Кайши от японците, а японците възнегодували. Те били насърчавани по всякакъв начин да влязат във войната и според мен Уинстън Чърчил, загубил членството си масон, е знаел всичко за това, както и президентът Франклин Д. Рузвелт, масон с висок ранг, който според някой е стигнал до 33-та степен. По-късно в частен разговор Чърчил казал, че Рузвелт каза, че ще поведе война, но не обяви, и че ще се държи все по-провокативно, като всичко се правеше с цел да се предизвика насила, инцидент, който да въвлече САЩ във войната. През 1939 година в Сената на САЩ сенаторът Джералд П. Ни от Северна Дакота обявил, че виждал няколко тома, озаглавени следващата война. Един от тях бил с заглавие «Пропагандата в следващата война». Той казал, че автор на тази книга е някой си Сидни Роджерсън, чийто Дири не могъл да проследи. Но знаел, че главният редактор на поредицата е капитан Лидъл Харт, който бил писател и военен авторитет в Европа, поддържащ връзки с лондонския «Таймс». Творбата «Пропагандата в следващата война», казал той, включва следния анализ на обстановката през Първата световна война. За известно време въпросът на чия страна ще застане САЩ задържаше баланса на силите, като крайният резултат беше заслуга на нашата британска пропаганда. Оставаха евреите. Беше пресметнато, че еврейското население по света е приблизително 15 милиона, като не по-малко от 5 милиона живеят в САЩ, 25% от жителите на Нью-Йорк са евреи. По време на Първата световна война ние купихме огромната еврейска общност в Америка с обещанието за еврейска национална държава в Палестина, направено от Лудендорф, което беше гениален удар от страна на съюзническата пропаганда, тъй като ни позволи да се обърнем не само към евреите в Америка, но и към евреите в Германия. Американците влизат в Първата световна война през 1917 година. И на 6 ноември същата година се ражда прословутата Декларация на Балфур, 1, след като британското правителство съобщава в писмо до Лайнел Ротшилд за признаването на Палестина за национална държава на евреите. Важно е да се отбележи, че лорд Балфур бил тясно свързан с групата около Кръглата маса. Страховитите събития в Израел през последните години донесли болка както на израелците, та. Едно, министър на външните работи на Великобритания, който в началото на 1918 година създава Комитет за общество на народите. БПР. Кай на арабите са резултат от договореното от Великобритания за Палестина с цел да се накарат САЩ да влязат в Първата световна война и да се подпомогнат амбициите на братството, които отиват много понадалеч. Но как можела да се убеди американската общественост да подкрепи Великобритания в следващата война, която според този доклад за пропагандата била неизбежна? Да се убедят САЩ да вземат нашата страна ще бъде много по-трудно, толкова трудно, че успехът е малко вероятен. Ще е нужна определена заплаха за Америка, нещо повече, заплаха, която трябва да бъде почувствана от всеки гражданин чрез пропагандата, преди републиката отново да гръбне оръжието заради външна кавга. Положението ще се улесни значително, ако Япония е въвлечена, и това може и вероятно ще въвлече Америка без повече церемонии. Във всеки случай това ще е естествената и очевидна последица от постигнатото от нашите пропагандатори, точно както през Първата световна война успяха да скарат САЩ с Германия. За щастие нашата пропаганда в Америка стои на твърда почва. Ние можем да бъдем напълно искрени, тъй като основният ни принцип ще бъде старият демократичен принцип. Ние трябва ясно да изложим нашата вяра в демократичната форма на управление и твърдото ни решение да се придържаме към старата богиня на демократичната практика. Основните теми за войните са известни и планирани предварително. Доказателствата, появили се на бял свят след войната, показват, че президентът Франклин Д. Рузвелт е знаел поне 48 часа преди атаката срещу Пърл Харбър, че японците ще ударят. Той не направил нищо, за да предупреди своите моряци и населението на Хавайте, защото искал американската общественост да е толкова възмутена, че да се съгласи да влезе във войната в Европа. Точно това се случило, точно както планирали пропагандаторите преди войната. Методът за подтикване на японците дошъл от Съвета по международни отношения на братството, творението на Кръглата маса.
Отделът за планиране и проучване на войната и мира към съвета изпратил паметна бележка на Рузвелт, в която се предлагало да се изпрати помощ на Китай и да се ограничи търговията на Япония чрез замразяване на активите им в САЩ, като се наложи търговско ембарго на Япония и им се откаже достъп до Панамския канал. Той това и направил. Рузвелт и братството били възнаградени с японската атака срещу Пърл Харбър. Рузвелт бил пионка на братството под формата на Съвета за международни отношения. Много от членовете на неговия кабинет дошли оттам, а зет му, Къртис Дал, цитиран в данни за алтернативните трима на Джим Кайт, казва: от дълго време чувствах, че у Рузвелт са се оформили много мисли и идеи в полза на тази страна, САЩ. Но не беше така. Повечето от неговите мисли, неговите политически средства за борба, каквито си бяха, бяха внимателно изработени предварително от Съвета за международни отношения, групата за единна световна валута. Брилянтно, с голям хъс, подобно на умела артилерия, той запръщаше тези подготвени боеприпаси в лицето на нищо неподозиращата мишена, американският народ, и така заплащаше и запазваше международната си правно-политическа подкрепа. Същото се отнася и за Чърчил и за онези, които решили да го направят премиер-министър, като същото се повтаря и в двете страни, а и във всички други, и днес. Според информацията, доверена на капитана Екс Рамзи от един офицер, който дешифрирал съобщения на име Тайлър Кент, още преди войната, докато Невил Чемберлейн бил още премиер, министър Чърчил и Рузвелт замислили цялата стратегия чрез шифровани съобщения. Сега войната наистина се превърнала в световна с фронтове в Европа, Средния и Далечния изток, след като японците окупирали колониите на съюзниците, Малайския архипелаг, Сингапур, Филипините, Борнео, Хонг-Конг и Бирма. Мъжете, жените и децата, хванати в тези страни след японското нападение, били подложени на невероятни мъчения и зверства. Но тогава не е уместно една държава да бъде по-високомерна от друга заради своята версия на историята. Всяка страна на планетата е доказала, че е способна на престъпления срещу човечеството. Британските власти политнали от ужас пред гледката на концентрационните лагери в Германия, но именно британците дали идеята за техните лагери. Тя е на лорд Киченет, благодарение на когото 26 000 затворници умрели в Южна Африка по време на войната с бурите. А съюзниците се сражавали рамо до рамо със съветския режим, който организирал концентрационни лагери за собствения си народ и избивал милиони по други начини. Всички континенти били въвлечени във войната и войниците от Австралия и Нова Зеландия отново подкрепили съюзническата кауза. Дори с подкрепата на Америка и други страни фашистите били победени само с потресаващи човешки жертви и от двете страни. След победата над фашистските армии в Северна Африка, през 1943 година ударът се насочил на север в Италия. Големият фашистски съвет възстановил на трона крал Виктор Емануил, а Мусолини бил принуден да подаде оставка. Италианският парламент бил свикан отново под ръководството на новия премиер-министър, маршал Пиетро Бадоло. Отначало той казал на Хитлер, че ще продължи борбата, но после подписал мирен договор със съюзниците. Мусолини се опитал да избяга в Швейцария със своята любовница, но били убити от комунистите партизани, а труповете им били изложени на показ в Милано за присмех на хората. Германците се опитали да задържат напредването на съюзниците през Италия, но накрая отбраната им била пробита. На 6 юни 1944 година се провела операцията на сюзерените, при която силите на Великобритания, САЩ и Канада под ръководството на главнокомандващия Дуайт Д. Айзенхауер започнали десантите от деня Д край бреговете на Нормандия в Северна Франция. С голям кураж и безброй човешки жертвите напреднали във Франция, за да освободят Париж и да окупират Западна Германия, докато руснаците напредвали в Източна Европа. Войната в Европа приключила, но съюзниците, обединени срещу общия враг, скоро се настроили крайно враждебно едни към други през периода, който минавал за мирен. С отстъплението на Германия последните седмици на войната се превърнали в състезание за Берлин между западните армии и руснаците. И двете страни искали да бъдат в най-изгодно положение при преговорите за подялбата на земята след приключването на конфликта. Руснаците разпръснали своето комунистическо, държавно-фашистко кредо, за да формират империята Съветски съюз, в която включили Чехословакия, Унгария, Югославия, България, Румъния, Полша и източната част на Германия. Построена била стена, която разделяла Берлин на капиталистически и комунистически, а онези от изтока, които се опитвали да се доберат до Запада, били застрелвани от тяхната войска. Семейства били разделени по прищявка на комунистическия диктатор Йосиф Сталин и неговите подчинени и последователи, които избили милиони от своите сънародници в този работнически рай. Разгромът на Германия не сложил напълно край на войната. Япония все още се държала и приемникът на Рузвелт Харис Труман, още един масон, дал заповед да се хвърли атомната бомба, разработена през военните години.
Оръдието на кръглата маса на Илюминатите, Институтът за съвременни проучвания към Принстънския университет в Нью-Джерси, оказал изключително важна подкрепа на онези, които разработвали бомбата. Един от неговите членове бил Робърт Опенхаймер, водещо светило в създаването на бомбата. Алберт Айнщайн също редовно използвал института. Той често прикривал постиженията на науката за братството, за която обществеността си няма ни най-малка представа, но която обикновено е между 50 и 100 години по-напред от публичната наука. Японският император Хирохито капитулирал след като две атомни бомби били хвърлени от американски самолети над градовете Хирошима и Нагасаки на 6 и 9 август 1945 година. Всъщност бившият министър от британското правителство Тони Бен казва, че установил, че Япония била готова да капитулира преди пускането на тези бомби. 80. Хиляди мъже, жени и деца били убити в Хирошима през фаталния ден, през който атомната война дошла на тази планета или по-скоро се завърнала, а други починали по ужасяващи начини вследствие радиационното отравяне. Общо 35 милиона души били убити по време на Втората световна война, а стотици милиони били ранени, измъчвани и белязани психически, физически и емоционално за цял живот. И целият този ужас бил резултат от една война, която никога не е трябвало и е нямало да се случи, ако мрежата на братството не я бе предизвикала. Добавете към тези цифри и милионите, починали и изстрадали през Първата световна война, както и всички други, и ще останете без думи. Но подобни чувства не тързеят илюминатите. И колко далновидни са били нашите учени предци в древността, когато са казвали, че за да постигнеш сериозен резултат, не трябва да се спираш пред никакви доводи, нито да броиш пренесените жертви в името на този резултат. Ние не сме броили жертвите от гои, говедата. Протокол 15. Повечето от основните играчи от нацисткия режим, включително вероятно и Хитлер, избягали. Той и жена му Ева Браун не умрели в бункер, смятат много учени. Поне някои от тях отишли в Южна Африка. Въз основа на мненията и доказателствата, които съм чул и видял, мисля, че Хитлер е бил изведен от Германия от прочутия немски авиатор Ханс Бауер. Той превозил със самолета си от Германия нацистските богатства и персонал. Хитлер не би имал проблем да се измъкне до някое закатано летище, защото когато руснаците влезли в Берлин, открили зад библиотеката в стаята на Хитлер таен проход, водещ до подземен тунел със своя жп линия с вагонетка. За болекарските данни на Хитлер и трупът, за който се предполага, че е на Хитлер, не съвпадат и най-вероятно това е тялото на неговия шофьор, Юлиус Шрек, фанатичен привърженик на Хитлер, който приличал на него и няколко пъти се представил за негов двойник. В едно руско разследване от 1945 година се казва: не бе открита никаква следа от телата на Хитлер и Ева Браун. Установено е, че Хитлер е опитал да прикрие следите си чрез неверни показания. Съществува неопровержимо доказателство, че един малък самолет е напуснал Тиергартен при зори на 30 април, отлитайки в посока към Хамбург. Знае се, че на борда е имало трима мъже и една жена. Установено е също така, че голяма подводница е напуснала Хамбург преди пристигането на британските сили. На борда на подводницата е имало някакви мистериозни хора, сред които и една жена. Единственото сигурно нещо е, че нацистското влияние съвсем не изчезнало след края на войната, а продължава да процъфтява в тайните общества и започва отново да изплува на повърхността сред контролирания добитък, който подкрепя крайно дясното движение. Те са много влиятелни и в полицията, военните и разузнавателните служби като Американското централно разузнавателно управление, ТРУ. Всъщност ЦРУ ангажира Райнхард Гелен, водачът на руските операции в нацистските СС, да изгради мрежата на ЦРУ в Европа, а той използвал много бивши СС офицери в състава си. Международната полицейска организация Интерпол е била оглавявана от много бивши СС офицери. Нацистите и техните ценности играят голяма роля в управлението на съвременното братство. Настанало е време да се каже истината и роботите да възстанат. Явно историята не е онова, което изглежда, че е, и при все това официалната версия се втълпява на поколение след поколение чрез образователната система и контролираните от братството медии. Сред членовете на тези масонски ложи ще бъдат почти всички агенти на международната и националната полиция, тъй като техните услуги са незаменими за нас, имайки предвид, че полицията е в състояние не само да използва собствените си конкретни мерки спрямо на покорните онези, които предизвикват братството, но и да прикрива нашите дейности и да предлага претексти за недоволства и дъра. Протокол 15. Тази история има и една друга страна, която трябва да се осветли. Всички конфликти, които съм документирал, и хилядите, които не съм, са имали пагубни последици върху енергийното поле на Земята, което трябва да абсорбира негативната енергия, генерирана от човечеството.
Размерът на тези последици ме порази по време на едно пътуване до Франция със семейството ми през 1993 година, когато се настанихме в една къща между Каен и Фалес в Нормандия. Фалес е родното място на Уилям Завоевателя. Това бе прекрасно място, но в атмосферата се долавяше нещо неприятно. Знаех, че на брега се е провел десантът в деня да малко по-нататък от мястото, където се бяхме настанили, но чак когато си тръгвахме, разбрах, че сме били близо до сцената на кървава сеч от 1944 г. Битката при дефилето на Фалес била по думите на Айзенхауер, една от най-големите кланници, позната изобщо в който и да е сектор на военни действия. Повече от 650 000 души били убити или ранени. Когато мисловните модели се излъчват от хората, те остават в същия район, докато се балансират от други модели, духовете на мъртвите често също витаят там. Объркването и болката от преживяното могат да им попречат да се върнат в родните си частоти. Ние ги наричаме призраци или загубени души. Когато отидете на мястото на полесражението, то може да ви се стори зловещо. Това са мисловните модели на страха, ужаса, агресията и болката, родени от участниците. Чувствителните хора, които посещават такива места, могат да чуят битките или да видят как протичат. Те се настройват към тези вълни на мисълта. Можем да ги почувстваме в тази област на Нормандия. Там има силна отмъстителна енергия, тъй като подобните се привличат и отрицателната енергия привлича отрицателна енергия. Синът ми, Гарет, тогава на 11 години, не искаше да се качва на горния етаж на къщата сам и това беше много неприятно. На тавана имаше врата, която се затваряше със солидно резе, но всеки път, когато жена ми Линда минаваше, тази врата беше отворена. Тя я затваряше плътно, но същото се повтаряше отново и отново. Една вечер тя се събудила и погледнала към Гарет, който спеше в нашата стая, защото беше страшно оплашен. Тя видяла тъмен облак от енергия. Наблюдавала го, докато облакът се плъзнал от стаята навън през вратата. На следващата сутрин тя ми разказа случката. Тя не знаеше, че през същата нощ се бях събудил и бях почувствал много странна и неприятна атмосфера. Атмосферата в къщата се промени след преживяното, а таванската врата повече не се отвори. Страхът на Гарет също изчезна. Ако си представите, че говоря за последиците от една битка в една война върху енергийното поле, ще разберете защо. Отрицателният дисбаланс се е разпрострял толкова бързо на планетата. Но той може да бъде отстранен също толкова бързо, ако променим начина си на мислене. Ние сме въвлечени в духовната битка между хармонията и дисхармонията. Луциферното съзнание манипулира извънземните и човешкото поведение, като изстрелва мисловни модели в тяхното индивидуално и колективно съзнание. Тези модели са пригодени да изкривяват психическите и особено емоционалните нива на нашия организъм. Те имат ефекта на спирането на потока от енергии, познание и просветление между висшия и низшия аз. Този поток бива засяган непрекъснато от зората на индустриалната революция, превърнала много човешки същества в физически и психически роботи и причинила силен психически и емоционален стрес. В някои отношения човешкото съзнание е извървяло дълъг път през периода, разглеждан в тази книга, но в другите едва ли е напреднало. Сега се изправяме пред дните за решение, когато ще се развием и разбунтуваме или ще загинем на това плътно физическо ниво. Това е изборът, пред който сме изправени всички. 11. Голямото е хубаво. Индустриалната революция започнала във Великобритания през 18 век с изобретяването на парната машина и за 100 години тя изпълнила небето с черен дим, довела до замърсяване и изчерпване на горивата на планетата и превърнала милиони, а накрая и милиарди хора в роботи, в продължение на една заводска машина. Бедните и слабите винаги са били експлоатирани от земевладелците или от онези, в чието ръце е финансовата и физическа сила на деня. Но това ставало в огромен, в основата си световен мащаб, след като братството разпространило своята икономическа култура из целия свят. От провинцията прииждали хора и около фабриките и заводите израснали отвратителни градски селища. Хората работели много часове, често за много ниска надница, и системата, която съм нарекал вземи, направи и хвърли, се появила. Магюсникът-измамник, който я създал, бил манията за икономически растеж, да се произвежда повече, да се консумира повече и да похабява повече всяка година. Но на практика мрежата от банкери на братството и техните организации. Паравани, тнар, мозъци, давали тон. Родила се нова религия. Тя била наречена наука. Християнството все още било силно, но сега неговото влияние временно било западнало. Внезапно ученият станал бог. Тази наука създала епохата на машината и всички еликсири и отрови, довели човешкия живот на ръба на унищожението. Но с отминаването на 19-ти и с началото на 20-ти век тази нова култура и нов бог били хипнотизирали преобладаващата част от човешкото съзнание.
Науката или онова, което минава за такава, решила, че животът след физическата смърт е мит. Всичко можело да бъде обяснено с логиката на науката. По същество всички ние сме били плод на космическа случайност, продукт на случайно взаимодействие между химикали, атоми и други подобни. Това създало на християнството някои сериозни проблеми, а на човешката раса още повече. Със същите темпове се засилвала и вярата, че животът е безсмислен. Идеята била, че животът е кучка, а после умираш. Животът в мрачните градове, който хората били принудени да понасят. Като че ли потвърждавал тази максима. Това било още едно бреме за човешкия дух, вече разбит. От автоматизираните изисквания на епохата на машините. Очевидното безсмислие на догматичните непоклатими твърдения на християнството, че всичко в Библията е чистата истина, не му помагали да спре кръвоизлива, предизвикан от научните доказателства. Сега тоженело последиците от отказа си да отстъпи от догматиката, приета в Никея, а също през следващите няколко столетия. Но, както казах в предишната глава, възгледът за живота и сътворението, очертан в тази и други подобни книги, бил потулван не само от християнството, както било в продължение на близо от 2000 години, но и от науката. Християнството и науката може привидно да са били в конфликт, но имали общ интерес, който бил от решаващо значение за оцеляването и на двете. Те трябвало да се погрижат възможно най-малък брой хора да вярват, че съзнанието на всеки един е вечно и чето се преражда в безброй физически тела по време на еволюционното си пътешествие чрез опита. Ако населението приемало това, то би да означавало с Богом на християнството и на повечето други религии и с Богом на цялата основа на научното мислене. Едно от най-ефективните оръжия на братството е да прави така, че самото оцеляване на организациите да зависи от прикриване на знанията. Резултатът от това бил един свят, роден от петте физически сетива, в услуга единствено на тези сетива. Богът е мъртъв, а идеята за духа е примитивна илюзия. Материализмът в пълния смисъл на думата се бил родил. Нашата култура е построена от материални сетива за материални сетива. Този процес не би могъл да породи някакъв друг свят, различен от този, който наблюдаваме днес. Висшите нива на човека били отхвърлени от науката като несъществуващи и единствената крайна алтернатива, християнството и неговите религиозни другари по света, губели доверие с всяка измината година благодарение на дългогодишната опаковка, в която били впримчени. Това оставило духовен вакуум, който едва напоследък се запълва с повторното. Изплуване в съзнанието ни на разбирането за това кои сме. Възгледът за материално-космическата. Случайност до толкова завладял тази нова религия, наречена наука, че дори когато членове на същото това вероисповедание оспорвали това вярване, те били усмивани, отхвърлени или пренебрегвани. Точно както братството се погрижило да стане. Те не искат някакъв си свободомислещ учен да открие истината и да успее да я докаже. Почти всеки истински учен, който е допринесъл за напредъка на човешкото разбиране, се е сблъсквал с подобна реакция и противопоставяне. Науката била обсебена от физическото ниво и концентрирала мисълта си върху откриването на тайните и потенциала на физическия свят, отказвайки се да търси онези висши нива, където наистина лежат отговорите. Почти от самото начало науката е обслужвала системата и братството, като спомагала за пленничеството на човешката раса. Вършейки това, новата религия просто следвала модела на старата. При всяка промяна цялата система се основава и опира на експлоатация на планетата, на човешките роботи в мините и заводите и на хората от НАР Трети свят. Повечето от тези изостанали страни тогава били под окупацията и контрола на Великобритания и други европейски държави. Страни като Великобритания не можели да загубят на този етап. Тя притежавала технологията, наистина примитивна, и разполагала с Британската империя. Тя можела да вземе природните ресурси от страните, които контролирала, да превърне тези ресурси в продукти и да ги продаде обратно с печалба. Тази глобална експлоатация от силните за сметка на слабите унищожила културите на страните от третия свят и ги лишила от самозадоволяването им с храни. Това било от решаващо значение за продължаването на експлоатацията. Когато накрая тези страни възстанали срещу физическата окупация, Европа и САЩ трябвало да я заменят с други форми на контрол. Те постигнали това като заменили физическата окупация с финансова окупация. Те направили победните страни зависими от индустриализирания свят, който им осигурявал храна и финанси. Американският сенатор Хюбърт Хъмфри го обяснява така. Чувал съм, че хората могат да зависят от нас за прехраната си. Знам, че това би трябвало да се приеме като лоша новина. За мен това е добра новина, защото хората трябва преди всичко да ядат. И ако търсиш начин да накараш хората да разчитат на теб и да бъдат зависими от теб, за да ти сътрудничат, според мен, зависимостта за прехраната ще свърши страхотна работа. Точно. Този мотив довел до глада и недостига на 20 век.
Те се съчетавали с експлоатацията на земята с цел максимален добив на култури, отглеждани изцяло за продан по начини, които унищожили плодородната почва, с политически и вътрешни борби в тези страни, често причинявана от последиците от бедността, с отхвърлянето на режимите явно или тайно, когато не отговаряли на интересите на елита на братството. То не искало страните от третия свят да взимат самостоятелни решения, то искало те да зависят от същите банкери, които управлявали Запада. Това продължава и днес, като САЩ са водещата сила в продължаващото усилие да се свали от поста му всеки политик или група, която заплашва интересите на Америка или братството. Свидетелство са Никарагуа и безбройните южноамерикански диктатори, наложени и облечени във власт от САЩ. Всичко това е разгледано по-подробно в книгата ми «Не трябва да е така». Той е част от дългосрочния план на братството. Ние сме заинтересовани от избиването на гой. Нашата сила е в хроничния недостиг на храна и физическата слабост на работника, защото по този начин той става роб на нашата воля и няма да открие в собствените си власти нито силата, нито енергията да се опълчи против нашата воля. Гладът поражда правото на капитала да управлява работника по-сигурно отколкото правата, дадени на аристокрацията от законните крале. Протокол 3. Поразителна е скоростта, с която се случва всичко това. Когато през 1993 година пътувах през Аризона, спрях в малко кафене на място, наречено Паркър. На стената имаше плакат, на който бяха изобразени подвизите на Бъчка Сиди и Сандънс Кид, чието обири на банки станаха известни от филма със същото заглавие. Онова, което ме порази най-много, беше, че и всичко това е станало през нашия век. Също извървели пътя от коня до ракетата за по-малко от 70 години, а може би и за по-кратко, ако някои разкази за тайни космически полети през 50-те са истина. В същото време САЩ се превърнали във военна единица на самоунищожението. Всеки, който не вярва в това, нека отиде в някоя гостилница на коя да е улица в Америка и да види точно колко от физическия облик на земята се изхвърля в кофите за буклук всяка минута. Заради индустриализацията и християнизацията си САЩ са изконсумирали повечето от ресурсите на земята и са замърсили планетата повече от всяко друго общество. И трагичното е, че това е културата, заляла света за отрицателно време от живота на майката Земя. Ако приемем, че Земята е не една година, при тази времева скала индустриалната революция е при нас от по-малко от 2 секунди. През тази частица време ние сме се държали по начин, който сега заплашва способността на планетата да бъде дом за човешкия род. Всеки 24 часа се унищожава или намалява някоя тропическа гора с размери 25 на 20 мили, пустините напредват с подобна скорост. 200 милиона тона отлична земя се губи от ерозия, непрекъснато нараства броят на изчезващите видове, а 100 000 души, половината от които деца, умират от глад или от болести, причинени от глъга. Всеки ден. Но защо да се учудваме? Как би могло да е друго е, че щом имаме икономическа система, чието оцеляване, да не говорим за успеха и кратко, зависи от ежегодно увеличаващото се взимане, изработване и изхвърляне, за да се отдаде почит пред ултара на икономическия растеж на братството. Това е абсолютната конвейерна лента, водеща към глобално самоубийство. Пълната истина е, че ако всяка година трябва да консумираме повече, последиците върху човечеството и околната среда ще са огромни и в крайна сметка фатални. Или елитът на братството е невероятно глупав, или творението им се е изплъзнало от контрол, или имат други мотиви за онова, което причиняват на планетата. Подозирам, че е по-малко от всичко. Предлагам ви обобщение на причините, поради които на човешката раса са и кратко били нужни малко повече от 200 години, за да извърви пътя от зората на индустриалната революция до кашата и хаоса, на които сме свидетели днес, и защо с такава готовност е обслужвала интересите на братството. Едно, ако постоянно произвеждате повече и консумирате повече, скоро пресичате точката, където това може да продължи във вашите граници. Налага ви се да продавате навън и да изнасяте своята култура. Налага ви се да промените начина, по който живеят другите, и да им наложите своята еволюция. Това става, като ги правите зависими от вас и като продавате културата си чрез манипулираща реклама. Ако имате продукт, към който човек се пристрастява, като цигарите, толкова по-добре, защото веднъж като се хванат на въдицата, разполагате с пазар от пленници. А веднъж като другите страни се пристрастят към гонитбата на вашата култура, придобивате още по-голяма власт, с която да ги накарате, да използват своите ресурси и земя, за да ви снабдяват с онова, от което имате необходимост, така че да им връщате готови продукти с значителна печалба. До този момент вие сте унищожили тяхното самозадоволяване с храна и можете да твърдите, че развитият свят помага на изостаналия свят от добро сърце и за успеха на неговата култура, като им дава храна, когато на практика милиони умират от глад, защото вече не могат сами да произвеждат храна.
Дори тогава вие само откликвате с малкото, което можете да пробутате в ситуации, които са или добре огласени, или отговарят на желанието ви да карате другите да изпълняват волята ви. Както беше казал някой някога, когато хванеш някого за топките, сърцето и ума му ще те последват. Със същия успех би могло да се каже и стомахът. Необходимостта да се увеличава производството и продажбите всяка година означава, че всеки трябва да се състезава с другия. Защото, за да има победител, трябва да има и победени, често мъртвите. Единственото изключение е банковият елит. Те не могат да губят. Говорим за желанието за сътрудничество в света и при все това самата основа на икономическия характер е да настройва човек срещу човека, семейство срещу семейството, град срещу град, страна срещу страна и търговски блок срещу търговски блок в брутална конкуренция, докато елитът поделя плячката помежду си. За да не оставим време на го и да помиели и да си вземе бележка, умът му трябва да бъде отклонен към индустрията и търговията. Така всички нации ще бъдат погълнати от гонитбата на печалбата и състезавайки се за нея, няма да забележат общия си враг. И отново, за да може свободата веднъж и завинаги да разложи и унищожи го и общностите, трябва да положим индустрията на спекулативна основа. В резултат онова, което индустрията отнеме от земята, ще се изплъзне от пръстите и ще премине в спекулация, т.е. в нашите класи. Протокол 4. Две, много важно е също така изхранването и просъществуването на вашето население да зависи от същата система. Ако имат възможност за избор, те не могат да бъдат принудени. Да изпълняват волята ви или да стоят до заводската машина през по-голямата част от работния ден. Ефектът от това е да се сломи духът им и да се смаже съпротивата им с пропагандата, с която ги подхранвате чрез услужливите медии, обслужващи системата. Нуждата от разширяване на системата налага научните изследвания да се впрегнат в изобретяването на нови неща, които хората могат да бъдат убедени да купуват, в намирането на по-евтини начини за изработването на тези неща чрез технологиите и в изобретяването на нови оръжия за масово унищожение. Както и при записващите видео. Устройства, така и при насочваните ракетни снаряди. Ако технологиите за производство се развиват непрекъснато, хората и страните непрекъснато ще се усъвременяват. Накратко, те ще продължават да купуват едни и същи неща отново и отново, тъй като технологиите систематично превръщат напълно задоволителните продукти в устарели. Науката съществува до голяма степен заради тези цели близнаци, разработването на продукти и оръжия в служба на икономическата система. Службата в името на човечеството и търсенето на истината определено са второстепенни мотиви за научните институции, манипулирани от братството. Производството на оръжия също е важно, за да се защитят и да се увеличат богатствата на власимащите, когато войната, при която можете да снабдявате и двете страни, стане икономически изгодна. Три, тази система е толкова очевидно унищожителна и глупава, че ако позволите на хората да видят истинския и кратко характер, те скоро ще видят очевидното. Християнството яростно се съпротивлявало на образованието за масите, тъй като се страхувало от възможните последици от отварянето на очите на хората за глупостта на преобладаващата част от това вероизповедание. Но те не трябвало да се безпокоят. Системата нямала никакво намерение да образова хората, особено младите. Тя иска да втълпява, не да образова, и точно това е постигнала. Образованието е само за да подготви фураж за системата. Неговата цел е да убеждава хората да гледат на нещата от нейната гледна точка и да отхвърлят всяка идея, че е възможно да има и друга алтернатива. Има ли нещо по-добро за системата от това да откъсва децата от родния им дом за по-голямата част от деня през годините, през които те се формират като личности, и да ги захранва с всичко онова, в което те имат нужда да вярват, за да ги превърне в следващото поколение роботи?
В тази връзка е напълно уместно да споменем и християнството, защото то не е заплаха за нищо друго, освен за самото себе си и за човешкото разбиране. Както видяхме, и системата, и християнството имат голям дял в задържането на човешкото разбиране. Далеч от дома, там, където местните хора още не са подчинени на този икономически контрол над мисълта, имот на категориите, земите и начина на живот или на сила, или чрез християнизиране. С унищожаването на тяхната култура те стават зависими и често се опитват да избягат от кошмара с помощта на алкохола и наркотиците. Контролът над света се разширява чрез унищожаването на околната среда. 4. Необходимостта всяка година да се произвежда и продава повече означава, че бързо ще настъпи моментът, когато хората вече няма да могат сами да увеличават производството. Създават се машини, които произвеждат повече продукти с по-малко хора. Тъй като производството трябва непрекъснато да се увеличава, машините трябва да стават по-мощни и изискват по-малко хора. Безработицата расте. Системата реагира по единствения и кратко познат начин, като подправя цифрите за безработицата, за да скрие колко зле са нещата в действителност, като започва войни и като увеличава броя на нещата, които хората искат. Изопачавайки символите на човешкия успех, така че всичките да са свързани с имуществото. Хората трябва да са недоволни от онова, което имат, и да търсят щастие в натрупването на материални неща. Това обаче означава, че производството трябва да следва парите, защото бедните не могат да пазаруват. Следователно, производството все повече обслужва желанията на заможното малцинство и се откъсва от нуждите на бедното мнозинство. Резултат на това, някои хора притежават всяка вещ, която си пожелаят, докато други спят в кашони на улицата. Вижте как системата е изопачила Коледа. Доста погрешно християнството преработило един езически празник в средата на зимата в рожден ден на Исус, а системата го преработила в оргия на консумацията. Казваме, че имаме традиционна Коледа, докато повечето от традициите съществуват едва от началото на индустриалната революция. Това, което трябва да е време на приятна почивка, веселие и събиране на приятели и семейства, се е превърнало в кошмар за милиони. Децата се бомбардират с телевизионни реклами за скъпи играчки, а родителите им често заемат суми, които не могат да си позволят, защото не искат да ги разочаруват на Коледа. През следващата година те смъка изплащат дълга или прекарват Коледата с чувство на вина, че не са осигурили на децата си онова, което са приучени да искат. Тази експлоатация на чувствата става все по-ужасна и определена с всяка изминала година, защото харченето по Коледа сега е от решаващо значение за оцеляването на много магазини и заводи. Разликата между имам и нямам се свежда до броя на хартийките, които притежават. Това няма абсолютно нищо общо с способностите им или желанието им да допринесат за благоденствието на обществото. Може да бъдете финансов победител и да печелите огромен брой късчета хартия, като изработвате някакви пластмасови глупости, които не служат на никого. Но можете да бъдете финансов губещ, като отдадете живота си на грижата за другите. От значение е онова, което продавате, а не с какво помагате на човечеството. Както видяхме, най-лесният начин за печелене на пари е да ги изфабрикуваш от нищото. Това изопачава ценностите и желанията, обществата заболяват и настъпва по голямо деление. Друга естествена последица от тази ежегодна експанзия е, че с механизиризането на производството, инвестициите, необходими, за да се издържи на конкуренцията, стават все по-големи и дребните изпадат край пътя. Голямото става хубаво, а животът става гъден. Икономическата мощ е събрана в ръцете на все по-малко хора в съответствие с плана на братството, а големите корпорации и банки командват не само избраните политици. 5. Смазването на безработицата чрез увеличаване на исканията вече не може да продължава. През нашия век. И конкретно от 60-те и 70-те години тенар Трети свят започна да произвежда повече готови продукти. Системата започнала с експлоатацията на Великобритания на ресурсите в империята и кратко и с обратното продаване на готовите продукти, се е променила драстично. Цяла Европа, а след това и САЩ последвали Великобритания и доразработили започнатото от нея. През втората половина на този век на Далечния изток, Азия, Африка и Южна Америка бе продадена индустриалната мечта често от банки, които искаха да инвестират изливащите се в тях пари най-вече от арабските страни след повишаване цените на петрола през 70-те години, замислено от братството. Светът бе залят с продукти, които търсеха своите купувачи. 6. В същото време броят на хората, които имат пари да купят тези продукти, става все по-малък. След като голям брой страни имат една и съща амбиция да произвеждат повече и да продават повече и преминат точката, в която това може да продължи в собствените им граници, всеки трябва да се състезава с другия за продажби по целия свят. Това се превръща в битка, водеща до икономическата и физическа смърт на най-малко 100 000 души на ден.
Голямата автоматизация налага производството на повече продукти на по-ниска цена, защото всеки трябва да се състезава в намирането на начин за поевтиняване на същия този продукт. По-голямата автоматизация означава по-малко работна сила и по-малко пари в хорските джобове, с които да си купят продуктите, произвеждани от машините. Големите производители започват да пренасят голяма част от производствата си в страните от третия свят, защото законите за експлоатацията там са много по-намарливи, отколкото на Запад, и могат да плащат на хората една частица от надницата, изисквана в Европа и Америка. 7. В резултат на всичко това сега системата изпитва ужасни затруднения и точно това иска банковият елит, за да оправдае следващата си стъпка – централизираната световна икономика, основаваща се на Световната централна банка. Докато неголямата безработица се смята за добра за системата, защото помага задържането в подчинение на работещите чрез страха да не загубят работата си, има един етап, в който тя вече е опасна. Това става, когато броят на безработните без шансове да получат работа достигне неконтролируеми размери. Количеството пари, реализирано от намаляващите продажби, вече не е достатъчно за изплащане на социалните помощи на увеличаващия се брой хора, които са без работа, и за задоволяване на социалните потребности на жертвите, изплюти от системата, когато вече няма нужда от тях. Системата е толкова разнебитена, че за да оцелее, трябва всяка година все повече и повече хора да купуват, а все по-малко хора да изработват онова, което купуват. Тя не може да има и двете, но се нуждае и от двете. Хората ще бъдат в подчинение само докато им се втълпява да вярват, че системата ще се погрижи. Когато стане ясно, че няма да го направи, хората започват да въстават срещу тази система. Този бунт става още по-мощен, когато хората без работа и без изгледи за работа видят как социалните им помощи биват урязвани от политиците, които наблюдават намаляващите индустриални продажби в резултат на всичко, описано досега. Илюминатите искат хората да реагират с насилие на всичко това, както ще видим, но отговорът, бунтът на роботите, трябва да бъде мирен, за да бъде осуетен планът им. 8. Основният отпадъчен продукт на тази система са човешките отломки. Когато принуждаваш хората да работят в бездушна и лишена от разум система, това води до сериозни психически и емоционални последици. Нашите сърца копнеят за свобода, любов и радост. Нашият вътрешен аз иска да бъде положителен, творчески и да измъкне целия, наистина целия потенциал, който всички ние притежаваме. Но системата изисква от нас да сме малко повече от продължение на технологиите и да бъдем заменени всеки път, когато може да се създаде нова технология. За системата ние не сме хора или духовни същества, ние сме единици за производство и консумация. Ще забележите, че управителите на системата, политиците, икономистите и индустриалците се отнасят към нас като към потребители, защото ни възприемат като такива. Тази система без душа е породила експлозия под формата на консумирането на алкохол и наркотици. Това са начините, по които хората се опитват да избягат от кошмара и агонията, от които страда техният вътрешен аз. На по-дълбоко ниво те може дори да не осъзнават, че се чувстват така. Но това чувство пак ще намира израз в наркотиците и други форми на временно бягство от реалността на този луд свят. Стресът от изискванията на системата, непрекъснатата конкуренция, страхът, пленничеството и потискането на духа са се превърнали в конвейерна лента за душевни, емоционални и физически заболявания. Стресът е причинил дисбаланс в психическите и емоционалните енергийни полета и чрез чакрите той се е предал на всички нива на съществуване, включително и на физическото тяло. Имаме все повече и повече болести, причинени от стреса, замърсяването и други опасности, които системата произвежда в ненаситното си желание за експанзия на всяка цена. Чудно ли е тогава, че поражението има толкова много лица? Системата, науката и религията са се обединили, за да накарат милиарди хора да се чувстват изморени от живота, но страхуващи се да умрат. Престъпленията са друга последица. Ако програмирате хората да разглеждат собствения си успех и този на другите от гледна точка на консумацията и имуществото, не вдигайте ръце от ужас, когато онези, които не могат да спечелят достатъчно пари, за да консумират и притежават, изберат друг начин за преуспяване от гледна точка на системата, кражби, нападения, взлом. Във времена на голяма безработица на повече хора се отказва възможността да преуспеят чрез консумация или дори да нахранят семействата си и затова броят на престъпленията се покачва. Също ако системата третира човешкия живот като безсмислен, без стойност, като фураж за говеда, без достоинство и уважение, не се учудвайте, че много други започват да гледат на себеподобните си по същия начин. Нарастващото насилие е свидетелство за това. Негодуванието от отхвърлянето от страна на системата води до негодувание срещу всичко и всеки. При такова душевно състояние. Някой ще ограби някоя стара дама за няколко лири или долара, без да се замисли какво и кратко е причинил. Мотото му ще бъде: системата не ме уважава, защо трябва аз да уважавам другите? Всеки гледа себе си.
но почакайте за момент. Ако дневният ви ред включва индоктринирането на още по-авторитарни полицейски сили, военна и законова система, от какво най-вече имате нужда, за да поведете общественото мнение след себе си? Колкото повече престъпления, повече насилие и ужас, толкова по-добре. В една система, в която притежаването на парченца хартия е единственият начин да се радвате на храна, покрив и топлина, вие сте изправени пред все по-нарастващия брой хора, станали излишни заради технологиите и рецесията, и те са гладни, без дом и настудено. Има ги и нетрудоспособните, възрастните и недъгавите или не можещи да работят по друга причина. На тях също са им отказани средствата за печелене на късчета хартия. Системата реагира на това по различни начини. В някои страни тя пренебрегва тези хора и потъпква масовия бунт, като засилва. Полицейските сили и армията и като кара работещите да се страхуват да се изкажат гласно срещу. Тази жестокост, за да не загубят работата си. На други места правителствата плащат на тези жертви на системата малкото, което успяват да пробутат, макар че в някои попросветени държави са по-щедри. Но всички си служат с оръжието на страха, за да контролират населението и да предотвратяват сериозни бунтове. Всяка година системата се изправя пред все по-мащабни законопроекти за престъпленията, полицията, медицинските служби, социалните помощи и всичко останало. Това е неизбежна последица от вземи, направи и изхвърли и всичко, което върви с тази политика. И как реагират на това системата и нейните обработени политици? Като казват, че трябва да увеличим още повече производството и консумацията, за да набавим повече пари, като реализираме по-голям растеж. Тази политика бълва нови жертви и изисква изразходването на още повече средства за престъпления, полиция, медицински служби и социални помощи. Онези, които са хипнотизирани. От пропагандата на братството не притежават интелигентността или проницателността да мислят. По друг начин, независимо колко безсмислен може да е този начин на мислене. Както казва Марк Твен, ако единственият ти инструмент е чукът, всички проблеми ти изглеждат като гвозди. Девет изискванията на системата и дехуманизирането на хората е довело до експлоатацията на други форми на живот. Чувал съм да се казва, че защитниците на правата на животните трябва да мислят повече за жестокостта към хората, отколкото към животните. Тук е пропусната същността. Жестокостта си е жестокост. Всяко общество, което оправдава ужасяващото отношение към животните днес, няма да изпита никакви скрупули от това, че е жестоко към хората. Животните, също като хората, са се превърнали в друга стока, друга форма на производство. Ние извършваме експерименти с тях, от които най-ужасяващите ексцесии на нацистите изглеждат като детска игра. Ние сме свидетели на ужасяващите неща, ставащи в кланиците и заводите от хранителната промишленост тире 500 милиона пилета в Великобритания са принудени да изживеят окаяния си живот, стоейки върху телени мрежи в манички клетки, в които едва има място да се настанят. Те са машини за производство на яйца. Около 40 милиона малки пиленца се убиват в Великобритания всяка година само няколко часа след раждането им заради престъплението, че са мъжки. Те са от породи, генетично, разработени да снасят яйца. Мъжките не могат да снасят яйца, затова не трябва да живеят. Всяка седмица в британските кланици се убиват 8 милиона пилета, 300 хиляди прасета, 80 хиляди. Говеда, 500 хиляди пуйки, 50 хиляди зайци и 300 хиляди овце в условия на отвратителна жестокост и варварщина. Както се казва в поговорката, ако стените на кланиците бяха от стъкло, всички щяхме да сме вегетарианци. Само една човешка раса, откъсната от своя истински аз и контролирана от съзнание, което иска да унищожи нашето състрадание и вътрешна доброта, би позволила това да се случи. Има един британски министър и отявлен християнин-догматик, който се присмива на вегетарианците при всяка отдала му се възможност. Ако Бог искаше да сме вегетарианци, казва той, щеше да ни е дал три стомаха. В отговор бихте могли да кажете, че ако Бог искаше да говорим такива глупости, той наклонена черта тя нямаше да ни е дал мозък. 10. За да скриете реалностите на системата и нейната корупция, имате нужда от служби за сигурност и други организации, посветени на пазенето на тайни. Твърди се, че от тях се изисква да държат под око потенциалните заплахи от други страни и терористични групи и да пазят националната сигурност, но, както видяхме, основна цел на правителствата и службите за сигурност е да пазят истината от собствения си народ. Това е от жизнено важно значение за оцеляването на системата. Истината за системата е като чесънът за вампира. Службите за сигурност изразходват повече време в шпиониране на онези, които мирно оспорват статуквото, отколкото на потенциалните терористи. Те и без това познават и манипулират терористите, а и самите те са замесени в тероризма. Правят се всякакви коварни маневри, за да се спре всеки индивид или група, за които се опасяват, че може да са средство за ефективно предизвикателство към системата.
измами, подслушване на телефони, агент-провокатори, дори убийства, всички тези методи се използват от държавата и световното братство и неговите представители, за да спрат онези, които представляват заплаха за продължаващия им контрол. 11 към всичко, казано от мен, трябва да се добави още едно съществено ограничение пред по-нататъчната експанзия на системата. Това е най-важният от всички фактори. Ако искате всяка година да консумирате повече, вие разрушавате планетата, от която зависим всички ние. Дори Земята се третира като промишлен обект. Тя до такава степен е експлоатирана с химикали, които да донесат за кратко време максимален добив, че способността и кратко да произвежда отслабва с всяка година. Ако имахте машина, която произвежда нещата от първа необходимост за оцеляването на човечеството, и това беше единствената съществуваща машина от този род, какво щяха да кажат хората, ако бяхте стоварили тежък чук върху нея и я бяхте разбили на дребни парченца? Хората щяха да кажат, че сте луди, щури, откачили. Е, точно това причинява човешката раса на планетата. През всяка година от тази индустриална революция ние сме взимали повече ресурси от Земята и сме ги превръщали в по-голямо. Замърсяване в името на прогреса. Вършейки това, системата е трябвало да увеличава броя. На продуктите за еднократна употреба, които се изхвърлят възможно най-бързо след закупуването им. Само по този начин може да се увеличи производството. Това не може да стане, ако нещата са дълготрайни. Тази икономическа необходимост по правилата на системата ни е снабдила с чаши, ножове, вилици, чинии, бръсначки и други неща за еднократна употреба и непрекъснато увеличаващо се количество опаковки за изхвърляне. Нещо, което се използва еднократно и се изхвърля, е като оргазъм за системата, всичко дълготрайно, направено да просъществува възможно най-дълго време, е потенциална катастрофа. Както казах, САЩ са в челните редици на това самоубийство, но голямата част от света също е замесена. Създали сме такова чудовище, което колкото повече преуспява от своя гледна точка, толкова по-бързо унищожава планетата. Но нашите политици все още говорят за необходимостта да се върнем към пълна работна заетост. При правилата на настоящата система пълната работна заетост в традиционния смисъл по целия свят ще превърне планетата в пустееща земя. Това е пълно, абсолютно безумие. Това не може да продължава и няма да продължи. Последствията от тази система на самоунищожението са създали един свят, в който 20% от населението консумират 80% от ресурсите всяка година, другите 80% от човечеството не трябва да имат потребности, за да може системата да е в услуга на алчността. Хора по целия свят умират от болестите на недостатъчността, докато на други места други умират от болестите на прекомерността. Тя е родила свят, пълен с конфликти и разделения, свят, в който болката, страданието, експлоатацията и войната са решаващи за оцеляването на системата. Братството, което е създало и организирало тази система за своите собствени цели, знае, че тя е пълна глупост и първото нещо, което ще направи след запланувания си удар върху човешката раса, е да разруши наложената от него система. Вие идеално разбирате, че икономически мерки като тези, които предложихме на ГОИ, не могат да бъдат изпълнени от нас. Протокол 20. Те знаят, че системата е глупава. Такава се очаква да бъде. Но нека наблегна преди всичко на един момент. Порубеното съзнание и напреженията на тази планета могат да затруднят себеизразяването на нашия истински аз, но това не го прави невъзможно. Само трябва да потърсите в своето общество и в света като цяло и ще видите прекрасни, обични, грижовни и щедри хора. Ние не трябва да сме роботи, нито пък да бъдем контролирани от братството и мисловните модели на Луцифер. Ние сами позволяваме да бъдем такива и можем да спрем да го правим. В собствения си живот и друга да виждаме достатъчно, за да знаем кое е приемливо и кое не, всички ние имаме възможност да започнем да мислим самостоятелно и да живеем според вярата си. Всички ние можем да отворим умовете си и отново да се свържем с нашето висше съзнание. Милиони постъпват така днес, а много други са го правили през цялата история, дори през мъчителните векове от живота на планетата Земя. Не трябва да бъде така и ние не трябва да бъдем такива. Човечеството по природа е добро, не. Зло. Ние можем да дадем израз на тази доброта, ако решим. Колко силна е нашата воля, за да устои на подтиците на луциферното съзнание? Колко силно е желанието ни да следваме гласа на собственото си сърце? Настоящата трансформация ще донесе и носи промяна в невъобразим мащаб. Контролът на Луцифер над човешкото съзнание започва да отслабва и това ще бъде време както на смут, така и на прекрасни възможности. Явно това е трансформация, която съвсем не е избързала с появата. Си. 12. Новият световен ред. Бих разбрал, ако някои от вас имат проблеми с гимнастиката на мисълта, изисквана от тази книга.
В края на краищата нашето съзнание е предизвикано да отхвърли приетата история на човечеството и да проникне през димната завеса, каквато е по-голямата част от нея. Това не винаги е лесно, след като си преминал през образователната, индуктрииращата система и утвърдената версия за минало, настояще и бъдеще, която непрекъснато ни се подава чрез медиите. В един свят, в който е правило да се смееш на идеята за НЛО и извънземни, на вас ви се поднася възглед, който предполага, че извънземните не само съществуват, но са оказали съществено влияние върху човешките дела, водени от добри и лоши намерения. Може би най-трудно е да се приеме, че преди хиляди години било създадено някакво си братство, което да посвещава елита в духовните истини, като в същото време изопачава същите тези истини, за да подмами елита да манипулира останалите, и че днес същото това братство е напреднало до етапа, в който контролира преобладаващата част от световната политика, икономика и тайни служби. От гледна точка на живота, в който системата ни насърчава да вярваме, всичко това изглежда просто нелепо, доста скандално и върха на всичко. Той Айки Майче е кандидат за лудницата, а... Но от вас се очаква да си помислите точно това. На човешките същества е втълпена толкова неправилна версия за историята и за реалността, че дори ако потулването на истината се провали и тя излезе наяве, истината ще е толкова различна от втълпената версия, че хората просто ще се изсмеят и ще кажат, че е налудничаво. Какво беше казал Хитлер? Колкото по-голяма е лъжата, толкова повече хора ще и кратко повярват. Що се отнася до външния враг, ако е позволено и не се смята за неморално да държиш врага в неведение за плановете си, да го атакуваш през нощта или с надвишаващ го брой войници, то защо тогава полушият враг, унищожителят на структурата на обществото и общественото благо, така, да не се нарече неморален и да не бъде забранен? Протокол на илюминатите 1. Не намеквам, че това братство е обработило своите милиони членове по целия свят съзнателно да отдават живота си на великото дело на епохите, наречено световно доминиране. Както продължавам да подчертавам, преобладаващото мнозинство няма да знае от какво е част. За елита е жизнено важно да ги държи на тъмно, както масата от населението се държи в невежество. Нищо нямаше да стане, ако членската маса знаеше плана на играта, тъй като повечето нямаше да искат да имат каквото и да било общо с него, а клоновете на братството, като масоните, се нуждаят от приемлив обществен параван, зад който да се скрият. Техните членове под определени степени на посвещаване се грижат за това с организирани балове и благотворителна дейност. Същото е и с повечето други. Дори долните степени на тайните общества се използват за манипулиране на местните съвети, съдилища, търговски и полицейски служители, но повечето поддръжници на братството са много скромни и любезни хора. Ние трябва да се погрижим за елита, а поне в повечето от случаите той дори не включва политиците. Те са пионки като всички други. Онези, които работят в обществата на братството на подолните нива и не са разбрали истинския дневен ред, вече нямат оправдание за невежеството си. Протоколите на илюминатите изясняват, че масонските ложи и низшите степени, населени с така наречените от тях говеда гой, просто осигуряват на елита шоу-армия у захвърляне на прах в очите на ближните им. Тези нищо не подозиращи, наивни масони трябва да разберат, че в очите на илюминатите те също са заменими. Всеки е заменим. Манията на елита за световно доминиране е техният единствен движещ мотив. В един протокол на илюминатите се посочва, че ще се разправят с Тенар Гой масони, които познаваме твърде добре, след като елитът наследи своето царство. В друг се казва: ние екзекутираме масоните по такъв начин, че никой освен братството да не подозира за неговото съществуване, нито дори самите жертви на нашите смъртни присъди, които умират, когато им дойде редът, все едно от обикновена болест. Като знае това, дори братството не смее да протестира. Докато учим го и на либерализъм, ние в същото време държим собствените си хора и нашите агенти в състояние на безусловно подчинение. Протокол 15. Дори елитът на братството не е имал, и все още няма, пълен контрол над всичко. Има ли са няколко колосални провала, сигурен съм, и е имало периоди от историята, когато са имали по-малък успех, отколкото през други. Но тъй като всяко поколение от братството е предавало на следващото ритуалното приемане и индоктринацията, способността му да въздейства върху изхода на събитията и да ги предрешава е нараснала, особено през последните 200 години. Защото глобалните комуникации и световната финансова система дават възможност за съсредоточаване на огромна власт в ръцете на малцина. Сега братството е проникнало във всяка сфера на нашия живот, а чрез контролираните от него медии е в състояние да захранва населението лъжичка по лъжичка по начини, с каквито не е разполагало никога преди. Техният план за доминиране в света, наречен новият световен ред, приближава своя край, ако не се събудим бързо. По време на мандата си като президент на САЩ Джордж Буш дори използва думите «нов световен ред», за да опише виждането си за бъдещето след войната в залива, и сега този термин се използва широко.
политиците като цяло. Елитът на братството, в който влизат империите на Ротшилд и Рокфелер, вече разполага с 6 основни организации, паравани за тяхната тайна дейност. Това са Съветът за международни отношения, Тристранната комисия, Римският клуб, групата Билдерберг, Кралският институт по външни работи и Обединените нации. Всичките пряко или непряко са произлезли от кръглата маса, създадена от емасона Сесил Рутс, и кръглата маса все още е в центъра на тази империя на контрола. Около тази символична маса седят онези, които направляват световните политически и икономически дела. На практика тази империя е изчакващото световно правителство, те. Изчакващо да се превърне в официално правителство. Сградата, уместно наречена Харолд Прат Хаус, на източна 68 улица, но 58 в Нью-Йорк е. Щаб-квартирата на Съвета за международни отношения. Началото и кратко е сложено с парите на Рокфелер през 1921 година. Видяхме как този мозък е контролирал събитията по време на Втората световна война и продължава да го прави. Безброй видни личности са назначавани от Съвета за международни отношения в американската администрация, банки, бизнес среди, медии и университети, а външната и вътрешната политика на една предполагаемо свободна и демократична нация се контролира от тази неизборна група параван на братството. Ако те направляват американската политика, то естествено направляват и световната. Съветът за международни отношения има филиали във всички щати на САЩ. Това е американският клон на Кралския институт по външни работи в Лондон, известен още като Chatham House. Той е основан през 1920 година и тези два мозъка, действащи в съгласие, са причината за тънар специални отношения между Великобритания и САЩ и са отговорни за манипулирането на САЩ по време на Втората световна война. Но обратно на популярното сващане, именно Великобритания е доминиращият партньор на ниво братство. Ротшилд влияе на Рокфелер, а политиката на САЩ се предрешава до голяма степен от Великобритания чрез връзката Институт по външни работи наклонена черта Съвет за международни отношения. Очевидно институтът оказва много голямо влияние върху външната политика на Обединеното кралство, което влияние се разпростира и върху други страни с подобни организации. Кралският институт по външни работи е регистриран като фондация с патрон кралицата. Той е подкрепен от непрекъснат поток от глобални нефтени компании, мултинационални фирми и водещи медийни организации, включително BBC и неговата световна служба. Източник – годишен отчет на Кралския институт по външни работи за 1992-93. Тристранната комисия е образувана от Дейвид Рокфелер, председателят на Чейз Манхатън Банк и глава на семейната империя Рокфелер. Тя става публично достояние през 1973, но почти сигурно е съществувала тайно от 1072. Комисията се състои от поканени финансисти, индустриалци, медийни магнати, лидери на професионални съюзи и политици от Северна Америка, Западна Европа и Япония, и нейната цел е да контролира хода на международните събития, за да защити и разшири интересите на елита в тези три части на света. Трябва да се отбележи символизма на триъгълника. Той е важен символ на братството. За три години, откакто стана обществено достояние, комисията постигна амбицията си да настани първия тристранен президент в Белия дом, Джимми Картер, а негов съветник по националната сигурност, без Збигнев Бжежински, първият директор на комисията и главен вдъхновител за нейното формиране. Картер напълни своята администрация с тристранници, сред които вице-президентът Уолтър Емондейл и държавният секретар Сайрас Ванс. Групата Билдерберг е друг форум на водещи европейски и американски политици, финансисти, индустриалци, медийни директори и военни лидери, където обсъждат хода на човешките дела. Ротшилд и Рокфелер стоят зад групата Билдерберг, която е връзката между Европа и НАТО в рамките на империята на братството и е най-могъщата от тези организации. Паравани. Началото на срещите на Билдерберг отново е положено с парите на Рокфелер и Ротшилд от принц Бернхард от рода на оранжите в Холандия. Името Билдерберг идва от хотела в Холандия, в който групата се събрала за пръв път през 1954 година, макар съществуването на групата да е било отричано в продължение на много години. Някои учени твърдят, че принц Бернхард бил член на СС преди войната и служител на И.Г. Фарбен. След като се оженил за представителка на рода Оранж, станал председател на Shell Oil. Той ръководил срещите до 1976 година, когато бил принуден да подаде оставка заради скандала за корупция Lockheed. Срещите на Билдерберг се провеждат в пълна тайна и само ако познавате някой вътрешен човек, можете да разберете нещо от дискусиите им. Лорд Карингтън, бивш член на британското правителство и главен секретар на НАТО, е виден член на Билдерберг, а през 1991 година стана и нейн председател. Той е и президент на Кралския институт по външни работи. Работи в тясно сътрудничество с
Фамилиите Ротшилд и Рокфелер и с Хенри Кисинджер, бившия американски държавен секретар. Кисинджер е член на Билдерберг, тристранник и член на Съвета за международни отношения. Лорд Карингтън е член основател на борда на сътрудниците на Кисинджер. И двамата са в борда на Холингер Корпорейшн, председател Конрад Белък, член на Билдерберг и собственик на лондонския Дейли Телеграф и Джерусалем Пост. Римският клуб е друга организация, Мозък, която твърди, че разработва стратегия за оцеляването на планетата и тя също подкрепя идеята за централизирано планиране и световно правителство. И накрая Обединените нации, основани в Нью-Йорк върху площ, предоставена им от Рокфелер. Планът за Обединените нации бил замислен по време на последната световна война от тайно ръководство на Съвета за международни отношения. Обединените нации били продадени на света под прикритието на политика за мир сред нациите. За разлика от своя предшественик, Обществото на народите, тази организация щяла да се прилепи към братството и да обслужва неговите интереси. Ако една световна война не убеди правителствата да постъпят така, както иска елитът, дайте им още една, това правила тя. Защото Обединените нации означава Съединени щати, а САЩ и Обединени нации означава нов световен ред. Кръглата маса и нейните филиали контролират Обединените нации. Те са тяхно творение и всички важни решения са проконтролирани от тях. Наред с тях са и Международният валутен фонд и Световната банка, а сега се подготвя почвата за световна армия под контрола на Обединените нации, братството. НАТО вече се управлява от братството. По целия свят се предизвикват и възпламеняват конфликти, за да се деморализира общественото мнение и то да приеме, че това е единственият начин за справяне с разрастващото се насилие. Колкото по-ужасяващи картини от проблемните точки на света разпространяват медиите, толкова по-добре е за онези, които искат централно контролирана световна армия. Главният секретар на Обединените нации доктор Белтрус Гали, подставено лице на братството, вече издаде нареждане за създаването на постоянни тежковъоръжени сили на Обединените нации до 1995 година. На среща на групата Билдерберг в Беден-Беден, Германия, през 1991 година Хенри Кисинджер е цитиран от американския вестник Spotlight, занимаващ се с разследвания, с думите: армията на Обединените нации трябва да може да реагира мигновено, без забавянията, характерни за всяка страна, като взима решенията си дали да участва въз основа на ограничени съображения. Правителствата не управляват света, братството го управлява. Човек дори не може да се кандидатира за президент в собствената си партия в Америка, без огромни суми зад гърба му и без масирана финансова подкрепа няма никакъв шанс да се състезава за президентския пост. Веднъж като приемеш това условие, има услуги, които трябва да се заплащат, но ако не искаш да играеш играта, няма да бъдеш подкрепен по никакъв начин от финансистите. Политиците обикновено не са посветени в целия заговор на братството, дори да са негови членове. На тях само им се казва онова, което трябва да знаят, а поканените да присъстват на срещите на Билдерберг са длъжни да поддържат курса на братството по възможно най-добрия начин за управлението на света. Постоянният изпълнителен директор на групата Билдерберг командва парада, като положението е същото и в другите организации паравани. Между другото, един от поканените на срещата на Билдерберг в Беден-Беден през 1991 година бил тогавашният губернатор на Арканзас, някой си Бил Клинтън, който впоследствие стана президент. Той нямаше да стане президент, ако елитът не го искаше. Едно целта на илюминатите е индоктринирането на световно правителство, на което ще бъдат под. Едно сред другите присъствали са холандската кралица Беатрич, испанската кралица София, собственикът на Washington Post, Андрю Найт, по онова време председател на News International, на Рупърт Мърдок, редакторът на Wall Street Journal и много премиер-министри, политици, банкери и индустриалци. Б.А. Чинени всички континенти. То ще диктува външната политика и ще контролира световната армия. Основа на всичко ще бъде една световна централна банка, основаваща се на принципите на днешните национални централни банки, и ще има единна валута, изцяло контролирана от тях. Те биха искали да стигнат и по-далеч и буквално да превърнат населението на планетата в роботи по начини, които накратко ще набележа. Ако се вгледате в днешния свят, ще видите, че нациите вече губят възможността да взимат решения по отношение на гигантските търговски блокове като Европейската общност и Северноамериканското споразумение за свободна търговия, НАФТА. В Европа движението е към единна валута и Европейска централна банка. Фигурите започват да се придвижват по дъската в подготовка на ожилването. За да се разболи загадката, забележете също колко много политици, които се противопоставят на тази загуба на националния суверенитет, внезапно се оказват дискредитирани и лишени от власт. През май 1989 година Spotlight съобщава:
че на срещата на Билдерберг този месец на остров Латоя край Испания е решено Маргарет Тачър да бъде отстранена като премиер-министър на Великобритания заради отказа и кратко да предаде суверенитета на Великобритания на европейската свръхдържава, която предстои да се появи през 1992 година. Точно това стана, когато през 1990 година тя беше отстранена от поста и кратко от нейната партия, Британската консервативна партия. Това не бе нищо друго, освен удар на братството за улесняване пътя на САЩ към Европа. Последното споразумение ГАТТ-1, което разширява границите за свободна световна търговия, е друго творение на елита на братството за унищожаване способностите на държавите да взимат самостоятелни икономически решения. Планът на играта е следният. Братството, манипулирано от своя елит от илюминати, работи за пораждането на конфликти по целия свят и на всички нива. Сега това се превръща в неудържим стремеж. Те подкопават и световната икономика, която контролират зада. Унищожат и малкото останало у населението доверие към политици и правителства. Бръцт. Вото се е поближило хора с ограничени възможности, интелект и прозорливост, марионетки, да стигнат върховете в политиката, което води след себе си две основни последици. Гарантирано е, че те ще са лесни за манипулиране от съветниците на братството, действащи зад кулисите, а очевидната им липса на способности би спомогнала за още по-голямото намаляване на доверието в политиката и политиците. Планът винаги е целял точно това, за да се подготви икономическият крах, който ще бъде организиран от тях. Омразата към днешния ред ще бъде още повече подсилена от последиците от икономическата криза, която ще спре сделките на борсите и ще докара индустрията до застой. Чрез всички известни нам тайни методи ние ще създадем световна икономическа криза, чрез която в същото време ще изхвърлим на улицата тълпи от работници. Тези тълпи ще се втурнат с възторг да проливат кръвта на онези, които в глупостта на своето невежество са мразели още от люлката и чиято собственост ще могат да плечкосат. Нашата те няма да докосват, защото само ние ще знаем момента на атаката и ще вземем мерки да защитим своето. Протокол на Илюминатите 3. Това е кулминацията на дългосрочния план за пораждане на зависимост чрез държавата, обезпечаваща социални грижи за всички. Първо премахват независимостта на хората, като ги правят зависими от работата си в полза на военно-промишлената система. После намаляват броя на работните места и правят все повече и повече хора зависими от наркодеяния, като отнемат всички възможности за самостоятелен начин на живот, независещ от икономическата система на братството. Сега използват тази изфабрикувана зависимост за по-нататъчните си манипулации. Намаляват плащанията по социалните осигуровки и ще се опитат да принудят хората да работят за държавата в замяна на оскъдно подаяние, наречено помощ за безработни или другоече. Те искат да създадат чувство за горчивина, което ще предизвика гражданска война между тези, които имат, и тези, които нямат. Те освен това искат да сломят човешкия дух и да го изтощат до такава степен, че да не се съпротивлява на новия световен ред, а дори да го приветства като свой спасител. Когато нещата станат толкова зле, що се отнася до икономика, войни и болести, и светът изпадне в пълен хаос, ще се появи братството със своята маска на състрадание и великодушие и ще обещае да оправи всичко. Онова, което няма да кажат, е, че злините, които ще обещаят да премахнат са злините, които самите те са нагласили, за да програмират човешкия ум. Те ще хвърлят цялата вина върху политиците, които са контролирали, и системата, която са създали. Бомбардирането на човешкия ум с непрекъснати ужаси чрез медиите е политика, известна като шока на бъдещето. Тя има за цел да направи ума безчувствен и да го накара да повярва. Едно общо споразумение по митническите тарифи и търговията. БРПР. Безсилен пред такива огромни проблеми. Именно ние ще извършим насилието, което ще помете всичко. За нас работят хора с различни мнения, привърженици на различни доктрини, монархисти, демагози, социалисти, комунисти и утопични мечтатели от всякакъв вид. Всички сме ги впрегнали в тази задача, всеки от тях за своя сметка прави пробиви в последните останки от властта, стреми се да отхвърли всички установени форми на ред. Чрез тези постъпки всички държави са подложени на мъки, те призовават за спокойствие, готови са да направят всякакви жертви в името на мира, но ние няма да им дадем мир, докато те не признаят открито нашето международно свръхправителство и спокорство. За да се създаде възможност за изразяването на такива желания от всички нации, е необходимо да се нарушат връзките между народа и неговото правителство във всички страни, за да се изтощи човечеството до пълна степен от разногласия, омраза, борба, завист, дори с употребата на мъчения, чрез глад, чрез заразяването с болести в спин, чрез недостиг. Така че Гуйда не вижда никакво друго решение, освен да потърси спасение в нашата пълна и върховна власт над парите и над всичко друго. Но ако дадем на народите по света шанс да си поемат дъх, моментът, за който дълго сме купнели, едва ли някога ще настъпи.
След като извършим нашия държавен преврат, ще кажем на народите, нещата се объркаха ужасно, всичко е съсипано от изтърпените страдания. Ние унищожаваме причините за вашите мъки, националности, граници, различия в монетарните системи. Тогава тълпата ще ни възвеличее и ще ни понесе на ръце в единодушен триумф на надеждите и очакванията. Протокол на Илюминатите 10. Време е онези политици и техните поддръжници, които искрено искат свобода, да се съберат и да спрат да се разправят за незначителни, изфабрикувани от братството различия. Всички вие сте използвани за воденето на измислена политическа война. През нашия век във Великобритания и в други страни политическата битка се провеждаше между леви, десни и център, докато през цялото време едни и същи хора дърпат конците на всеки политически призрак. Събудете се! Елементи от фабианското общество манипулират Британската работническа партия, а профсъюзите и други работнически организации, било то политически или неполитически, се използват за внедряването на фашистското световно правителство, като в повечето случаи те дори не осъзнават, че са използвани. Ще повишим размера на надниците, което обаче няма да даде никакво предимство на работниците, защото в същото време ние ще предизвикаме и повишение на цените на стоките от първа необходимост, а освен това ще подкопаем изкусно и издълбоко източниците на производство, като привикнем работниците към анархия и пиянство. И наред с това ще вземем мерки да изтрием от лицето на земята всички образовани от гой. За да не бъдат гой поразени от истинския смисъл на нещата преди настъпването на подходящия момент, ние ще ги прикрием зад маската на предполагаемо страстно желание да служим на работническите класи и великите принципи на политическата икономия, които енергично се пропагандират от нашите икономически теории. Протокол 6. За този опит за завършване на великото дело на епохите стоят някои от същите мистични учения на инфилтрираното братство и неговите мистични школи, възникнали още по време на Древен Египет и Вавилон. На едно ниво новият световен ред изглежда ще включва коронясването на Месия, второто пришествие на царя на света към 2000-та година планирано е коронясването да се състои в нановопостроения Соломонов храм в Йерусалим, който ще замени мюсюлманската джамия, издигаща се по-настоящем на същото място. Този нов Месия изглежда ще бъде някой, поне в погрешните представи на братството, който твърди, че има кръвна връзка с цар Давид през Христос, е Мария е Магдалена и тяхното поколение. Точно на това дело са били отдали рицарите тамплиери и все още са под маската на масонството, а приоратът на Сион все още съществува и продължава да преследва тази ексцентрична амбиция, наред с отдавна подклаждания стремеж за обединени европейски щати. Друга цел на новия световен ред е установяването на единна световна църква, негова собствена, основаваща се на вярванията на тамплиерите. Някои изследователи смятат, че царят на света е част от рода, чийто произход може да се проследи до последния римски император. Както казвам, няма значение дали вие вярвате в тези глупости, следвани от братството, тъй като докато те вярват в тях, всички ние ще бъдем засегнати. Илюминатите не са глупави, но са много странни хора. Според шумерските плочки и масонската легенда през древността в небето е имало свръхзвезда или колосална експлозия. Твърди се, че главната галерия в голямата пирамида в Гиза е съсредоточена в областта на Южното небе, където свръхзвездата би трябвало да се е виждала в триъгълника от звезди, наречени Зета Папис, Гама Велорум и Ламбда Велорум. Някои учени са открили импулси, които според тях са радиовълни, причинени от звезда, експлодирала към 4000 г. Шумерският каталог на звездите, който се оказва много точен, предсказва, че ярката звезда ще бъде видяна отново на Земята след 6000 години, някъде сега. Може би братството възнамерява да се възползва от предполагаемото завръщане на тази експлодираща звезда, за да възвести своя нов световен ред и царя на света. Ако преди това успее да причини големи порази в света, единственото, в което хората ще искат да повярват, е някакво си второ пришествие, което да донесе мир на човечеството, особено ако е съчетано с поразителни гледки в небето. Не знам какво става в умовете на братството, защото житейската реалност е до толкова размътена в тяхното съзнание от силите на Луцифер и многовековните индоктринации, че един бог знае в какво вярват и какво се опитват да постигнат. Всеобхватната амбиция обаче си остава същата, да се държи в душевен, емоционален, духовен и физически плен човешката раса. Изследователите на историята на новия световен ред и на братството са с най-различни вярвания. Сред тях са християните фанатици и онези като мен, които мислят, че религията е проклятието на света. Има такива, които се интересуват от проблема от икономическа гледна точка, докато други са навлезли в тази изследователска сфера чрез науката, новата епоха, службите за сигурност, групите за НЛО и ДРА. Има такива, с които не бих прекарал и една вечер, и други, които призовават илюминатите да бъдат обесени, което, меко казано, не ме привлича. Накратко, изследователите принадлежат на различни системи от вярвания и това прави още по-завладяваща голямата доза съгласие помежду им относно основните теми на конспирацията, която очертавам.
Наблягам на необходимостта да се държат под око темите и да не се затъва прекалено във всеки детайл, защото наоколо се носи огромно количество дезинформация. Трябва да знаете за двойния блъв, изпускането на информация от братството, за да се отклонят изследователите от следата. Разузнавателната мрежа на братството е инфилтрирала множество нови епохи, НЛО-и. Разследващи групи и вие трябва да внимавате да не вярвате на всичко, което явните опоненти на новия световен ред твърдят. Помнете как работи братството. Цялата тази област гъмжи от екстро агенти, твърдящи, че са видели светлината и нетърпеливи да кажат на обществеността истината. В някои случаите може да са искрени, но в повечето не са. Най-ефективната форма на дезинформиране е когато истината се примеси с измислицата, която лесно може да се докаже, че е невярна. По този начин постигате две неща. Дискредитирате изследователите, като доказвате, че някои от техните твърдения са неверни, и в съзнанието на обществеността дискредитирате другата информация, която те са изнесли и която е вярна. Важно е, когато някаква информация, разпространена наистина от писателите и учените, се окаже невярна, хората в същото време да не отхвърлят всичко останало, което се казва. Точно това трябва да направите вие. А защо тогава, ако властите нямат какво да крият? Те на първо място разпространяват дезинформация. Цялата идея е да се причини объркване и. Това се отнася не само за изследователите на новия световен ред, но и на обществото като цяло. За да държим в ръцете си общественото мнение, ние трябва да го доведем до състояние на озадаченост, като даваме израз на толкова противоречиви мнения от най-различни страни и за такъв период от време, че да е достатъчно да накара го и да загубят ума и дума в лабиринта и да започнат да мислят, че най-добре е да нямат абсолютно никакво мнение по политическите въпроси. Протокол 5. Всеки път, когато чуя някой да казва, никога не обсъждам политиката или религията, като че ли това е някаква добродетел, ми се иска да запиша. От решаващо значение за прикриването на илюминатите, публикуването на дезинформация и дискредитирането на изследователи като мен са пресата и медиите. Ще говоря повече за това в някоя от следващите глави, а сега е достатъчно да кажа, че световните медии са почти изцяло под контрола на братството, а там, където те не управляват реално публикациите, контролират информацията, която се получава. Повечето журналисти, има и някои изключения, заслужаващи уважение, са в душевен затвор, като отново повечето от тях не го осъзнават. Срещал съм много, които явно мислят, че са много добре осведомени за света, докато в действителност, ако само си отвореха очите, щяха да видят, че са нещо малко повече от преписвачи за манипулаторите. Те предимно разследват нелепости или теми, които пасват на желания план на братството. Онова, което обществеността наистина трябва да знае, никога не се споменава. Чувал съм Харолд Еванс, бившия редактор на Лондонския Таймс и Санди Таймс, да говори по радиото за ужасния начин, по който медийният магнат Рупърт Мърдок, неговият бивш шеф, управлява своята огромна световна вестникарска, радио и телевизионна империя, за да приляга на собствените му търговски и политически интереси и чии други още. Еванс описа как през годините, когато била премиер. Министър на Великобритания, Маргарет Тачър била подела на Мърдок и правила всичко, което. И кратко се кажело по отношение по въпросите, засягащи Мърдок. В светлината на тази книга смятам за особено интересно, че Еванс изказа и мисълта, че докато американските журналисти отделят безкрайни часове, пари и енергия да разследват любовните навици на Бил Клинтън и финансовите афери на жена му, ужасните последици от съвета на Федералния резерв за американската икономика остават неоспорени. Но в това няма нищо чудно след онова, което разкри тази книга, нали? Повечето от тънар професионални журналисти са неподходящи за събирането на истинска информация и истинско общуване. Това се прави от изследователи, които имат куража да търсят истината, и от списанията, които сега се появяват на бял свят и са готови да я отпечатат. Джон Суейтън, редактор на престижния New York Times през 60-те и 70-те години на 19 век, казва в речта си към персонала по случай пенсионирането си. Няма такова нещо като свободна преса. Вие го знаете и аз го знам. Няма нито един от вас, който да посмее да напише честно мнението си. Работата на журналиста е да унищожава истината, да лъже отявлено, да изопачава, да клевети, да се умилква в краката на мамон и да продава себе си, страната си и расата си за всекидневния кашифляб. Ние сме урадия и васали на богаташите зад кулисите. Ние сме подскачащи играчки, те дърпат конците, ние танцуваме, нашият талант, нашите възможности и нашият живот са притежание на тези мъже. Ние сме интелектуални проститутки, едно. Основната разлика между изследователите на новия световен ред се отнася до приемането на съществуването или несъществуването на извънземни във всичко това. В книгата изяснявам, че наистина вярвам в съществуването на извънземни и че те са засели човешкия вид такъв, какъвто го знаем.
Смятам, че прякото им участие на Земята поне е било драстично отслабено след Атлантида, но те са продължили да въздействат както положително, така и отрицателно върху човешката еволюция. Мисля, че са работили чрез човешкото съзнание и когато му дойде времето. И се запознаете с техниките за контрол над човешкия ум, с които разполагат учените и манипулаторите на илюминатите, ще разберете, че за извънземните, които са далеч по-напред от нас в технологично отношение и във възможностите си за контролиране на ума, няма невъзможни неща. Имайки предвид темите, присъствали в човешката история, за които намекнах. Е важно да помните също, че извънземните са притежавали тези знания и потенциал през целия период, разгледан в тази книга. Напълно е възможно извънземните, несравнено малцинство, да са контролирали умовете на илюминатите. Илюминатите също са жертви и са обработени да контролират умовете на останалите още от древни времена. С това не искам да кажа, че приемам всички истории за НЛО. Изнася се голямо количество дезинформация, за да се предизвика объркване и да се отклони вниманието, и според мен някои твърдения за НЛО се използват, за да се прикрие дейността на братството по причини, които ще обясня по-нататък. Но за момента, нека погледнем доказателствата за пряка намеса на извънземните на Земята днес. Човешката история е изпълнена с истории за странни светлини и богове в небето, неидентифицирани летящи обекти и появата на извънземни обекти. Разбира се, не всички са реални и вероятно повечето могат да бъдат обяснени без намесата на НЛО, но е глупаво просто. Да ги зачеркнем всичките, както правят някои хора. В наши дни от началото на 40-те години се увеличиха съобщенията и броят на инциденти, при които се съобщава за откриването на тела на извънземни. Най-известният е познат като инцидентът в Розуел, документиран от много изследователи, включително и от Тим Гуд в неговите книги на тази тема. На 2 юли 1947 година, разказва историята, поне един космически кораб се разбил по време на буря в пустинята на Нью-Мексико близо до място, наречено Корона, на 75 мили северо. Едно цитирано от Дана Бейкър в нейната статия за потъпкването на медиите в Profile магазин. Б.А. Западно от Розуел. Корабът оставил диря от отломки, дълга една миля и широка 100 ярда. Един собственик на ранчо, Мак Брейзъл, събрал някои от останките, странни парчета метал, които били невероятно леки и яки, и върху които имало изписани геометрични символи и иероглифи. Фермерът не казал на властите за откритието си, а когато след няколко дни го направил, на мястото пристигнал състав от военно-въздушната база в Розуел, за да проучи случая. След като съобщили на командира на базата, той разрешил да се направи изявление за пресата, в което да се съобщи, че са намерили летяща чиния. Това било отпечатано в местните вестници и в едно от съобщенията се казвало. Управлението на 509-та артилерийска група към военно-въздушната база в Розуел оповести по обяд, че базата разполага с летяща чиния. Внезапно висшите военни началници пристигнали на мястото на действието и покриването започнало. Те изтеглили съобщението за пресата и пуснали метеорологически балон, който незабавно се спукал. По време на събитието те дали възможност на пресата да направи снимки, твърдейки, че балонът, а не някаква си летяща чиния, е бил намерен. Междувременно, в друга част от мястото на катастрофата, един строителен инженер, който работел върху проект за напояване, и група археолози открили четирима извънземни. Трима били мъртви, а единият все още жив, поне така се разказва. Според описанието те били високи от 3 до 4 фута едно, носили много плътни дрехи, подобни на скафандър, но главите и ръцете им били непокрити. Военните отцепили целия район, а видалите разбилия се кораб или телата били заплашени от властите и предупредени за последиците, ако разкрият какво са видели. Местната радиостанция KGFL New Mexico била посетена от военните след записването на интервю с един свидетел. Им било казано, че ако искат да бъдат в ефир и след 24 часа, трябва да предадат интервюто и да забравят, че изобщо са го записвали. Те това и направили. Един местен моторист, който случайно надникнал в една операционна зала и видял телата на извънземните, получил предупреждение, че ще стане труп, ако си отвори устата. На един войник, сержант Емелвин Е. Браун, било заповядано да охранява нещо, без да знае какво е то. Когато се поразрувил, открил телата на извънземните. Браун не казал на семейството си почти нищо, но дъщерите му си спомнят думите му, че телата, които видял, имали по-големи глави от човешките и нямали коса. Те изглеждали жълтеникави, а скосените им очи му напомняли за китайци. Може би това би могла да е расата, която е засяла китайците. Извънземните раси, които посещават Земята, са много и разнообразни и затова такива са и расите на Земята, които първоначално са създали, а вероятно и продължават да им въздействат генетично. Браун не посмял да разкрие нищо повече от видяното до смъртта си, но сега хората започват да говорят открито и да описват преживяванията си.
Твърди се, че повече от 200 души са били свидетели на тази случка. Много се спекулира с събитията, последвали откриването на този космически кораб и неговите обитатели при някои инциденти през 40-те и 50-те години. Много изследователи и вътрешни информатори са казвали, че при друг инцидент край Розуел през 1949 година бил намерен жив извънземен. Дали му името ИБИ или извънземно биологично същество, ито живяло до 1952 година метаболизмът му бил като на растение, като храната усвоявало през кожата. Говори се, че ИБИ и други извънземни, намерени живи през годините, предали на американците някаква удивителна информация, която трансформирала разбирането им за сътворението и произхода на човешката раса, каквато я познаваме. Според някои автори онова, което им било казано, подкрепя темите за извънземна активност и за засяването на човешката раса от извънземните. Някои изследователи, особено бившият член на американското морско разузнаване Бил Купър, стигат по-далеч от останалите и твърдят, че е възможно да съществува тайна конспирация между илюминатите и една раса от негативно настроени извънземни, чието начало, смята той, може да е положено през 50-те години. Той подчертава това в книгата си «Виж бледия кон». В резюме той предлага следната хипотеза, базираща се на видяното от него в морското разузнаване и разказаното му от контактите му от тези дни. За да си спестим слагането на кавички на следващите няколко параграфа или непрекъснатото добавяне на Купър казва, или Купър твърди, моля, докато четете този малък отказ, не забравяйте, че това го е казал Бил Купър, а не аз. Купър си спомня, че след предаването на информацията от eBay, бил създаден проектът знак, по-късно наречен проектът Яд, за разследване на ставащото. Друг проект, наречен Синята книга, бил създаден за разпространяване на дезинформация и затрудняване на страничните разследвания. През 1952 година президентът Труман сформирал управление за национална безопас. 1 фут равно 30,48 см, б.пр. Нуст с тайна административна заповед с задачата да установи контакти с извънземни, управлението за национална безопасност не е подвластно на нито един закон в САЩ и не е характерното да се споменава по име. Работата на управлението за национална безопасност е почти толкова тайна, колкото предполагате, и е несравнено най-важното оръжие на американските разузнавателни агенции. То привлича към себе си значителни суми. Труман разказал на висшето ръководство на съюзниците и на Съветския съюз какво било открито. Основната работа на управлението за национална безопасност била да намери начин за общуване с извънземните и да подготви почвата за тяхната дейност. Това се извършвало чрез специален проект с кодовото име Сигма. Дуайт Д. Айзенхауер, главнокомандващият на съюзниците по време на Втората световна война, станал президент през 1953 година благодарение на окуражаването и подкрепата от страна на Рокфелер. Той бил още един президент от Съвета за международни отношения. Още космически кораби и извънземни били намерени и той ангажирал своя приятел и член на Съвета за международни отношения Нелсън Рокфелер да помогне при проблема с извънземните. След като бил направен председател на президентската консултативна комисия по организацията на правителството, Рокфелер използвал възможността да преструктурира правителствената администрация, за да стане по-лесна за манипулиране. Нелсън Рокфелер бил републиканец, избиран за губернатор на щата Нью-Йорк 4 пъти и издигнат до поста помощник държавен секретар при управлението на Рузвелт, макар администрацията да се състояла от демократи. По-късно станал вице-президент, след като 2 пъти загубил срещу Ричард Никсън в надпреварата на републиканците за президентския пост. В края на краищата били установени контакти с една раса извънземни, които твърдели, че идват от планета, свързана с звездата Бетелгейзе от съзвездието Орион. Други изследователи посочват друга звездна система във връзка с тези извънземни. Контактите били установени благодарение на работата по проекта Сигма. Извънземните направили голям кръг над екватора и американците, казва Купър, използвали компютърен бинарен език, за да организират приземяването и среща лице в лице. Това станало през 1954 година, когато група извънземни се приземили във военно-въздушната база Холуман, а по-късно и във военно-въздушната база Едуардс, където се срещнали с самия Айзенхауер. Както изглежда и двете приземявания и срещата били филмирани и филмът все още се пази някъде. Изявленията за тази среща се подкрепят и от други източници. Знае се, че Айзенхауер почивал в Палм Спрингс, където играел голф. Бил отседнал със своя приятел Пол Райхелмс в ранчото Смоук 3, но на въпросния 20 февруари 1954 година той изчезнал за 4 часа. Това било достатъчно време да стигне до военно-въздушната база Едуардс, тогава наричана Марок, за да присъства на срещата. Официалното обяснение за изчезването му било, че му се наложило да посети местен зъболекар, тъй като загубил коронката на един зъб, след като ял пилешко бутче.
доказателство в подкрепа на това твърдение никога не било представено. Срещата с извънземните довела до споразумение. Те нямало да се месят в човешките дела, докато присъствието им се пази в тайна и им било позволено да отвлекат няколко души за изследване, защото имали големи проблеми на своята планета, най-вече с възпроизводството. Извънземните казали, че човеците няма да си спомнят нищо за отвлеченията, защото те можели да програмират човешкия ум. Американците се съгласили на ограничен брой отвличания при условие, че хората няма да бъдат наранени, в замяна на което извънземните казали, че ще разкрият високо развити технологии и как да се пътува във времето. Било постигнато споразумение извънземните да не работят с никоя друга нация и че ще има обмен на персонал и посланици. В САЩ ще ли да се създадат подземни бази за извънземните и за обмяна на технологии? Те ще ли да бъдат под индианските резервати в областта, позната като? Четирите ъгъла в Юта, Ню Мексико, Аризона, Колорадо и на едно място, известно като Зона. 51 или страната на приказките, близо до езерото Груем в Невада. Извънземните започнали да предават своите технологии тук в един съседен район, наречен S4 с кодово име Тъмната страна на Луната. Създаден бил проектът Червена светлина, за да започнат експерименталните полети с извънземни технологии, сега в ръцете на САЩ, и се положило началото на различни проекти, за да се запази в пълна тайна ставащото. Проектът Дженко имал за задача да разпространява всякакви съобщения за НЛО и Съединените щати. Един от начините, по който го правили, бил да показват на пресата какви експерименти се извършвали с конвенционалните технологии, които използвали, за да обяснят някои от видените НЛО. На практика те притежавали технология, с която да преодоляват гравитацията, и си имали собствен космически кораб още през 50-те години, пред който, ако си послужим със сравнението, днешната космическа совалка изглежда като технологичен еквивалент на лондонско такси. Космическата совалка, подобно на технологията, използвана при първото кацане на Луната, е измама, прикритие на онова, което наистина става. Купър казва, че подземните съоръжения били заплатени с таен фонд, управляван от военното министерство в Белия дом. Тези пари били изпрани много пъти, преди да стигнат до местоназначението си, за да се прикрие техния произход и предназначение. Айзенхауер бил последният президент, който знаел какво наистина става, а следващите президенти, които питали за фонда, получавали отговор, че бил за построяването на подземни убежища за правителството по време на война. Президентът Линдън Джонсън го използвал за построяването на кино и шосе в рънчото си, защото нямал представа за истинското му предназначение. Бил Купър казва, че според информацията, която е видял, сега има подземни обекти на военните и извънземните из целите Съединени щати. На повечето президенти след Айзенхауер било казвано само, че извънземни с проблеми на собствената им планета искат да се заселят тук и в замяна дават невероятни подаръци под формата на технологии. Някои не са знаели нищо. Айзенхауер организирал постоянна комисия, която да надзирава всички тайни операции, отнасящи се до извънземните. Тя била наречена Majesty 1-2-NJ-1-2 и се състояла, според проучването на Купър, от Нелсън Рокфелер, директора на ЦРУ Алан Уелш Далес, държавния секретар Джон Фостер Далес, секретаря по отбраната Чарлз Е. Уилсън, председателя на Обединения генерален щаб адмирал Артер У. Радфорд, директора на ФБДЖ Едгар Хувър и шестима души от Изпълнителния комитет на Съвета за международни отношения. Те били известни като мъдреците и всички били членове на тайно общество, наречено Обществото Джейсън или Учените Джейсън. Те били набрани измежду членовете на тайните общества Череп и Кости и Свитък и Ключ на Харвардския и Йелския университет. Джордж Буш бил член на Череп и Кости и по-късно се присъединил към Съвета за международни отношения и станал началник на ЦРУ. Както се оказало, NJ 1-2 претърпяла много промени на името през годините. При управлението на Айзенхауер и Кенеди тя била наречена специална група, при Джонсън била комисия 303, при Никсън, Форд и Картер станала комисия 40, а при управлението на Рейган бе известна като R1-40. Наскоро бе направен опит да се лансира дезинформация с един доклад от брифинг, в който се споменава организация, наречена Majestic 12. Няколко президента, включително Картер и Рейган, са казвали, че са виждали НЛО, преди да поемат поста. По време на предизборната си кампания Картер казал, че ако бъде избран, ще разкрие всяко късче информация за тях на обществеността и учените. Може би е имал такова намерение, но никога не го направил.